19. Мазда. Вдигнах телефона и избрах номера. Да. Непознат глас. Ръководителят на операцията. Не е тук. Тогава дайте ми номера му. Ярост. Страшна ярост. Парола. Баракуда. Дайте ми номера. В движение. Ето ви го. Записах го на бележника. За Бога, обърнах се към шофьора, това ли е всичко, което можеш да направиш? Стабилно сме задръстени, отвърна трейдър. Сигнал свободно. Да. Беше Ферис. Слушай, казах аз, убиха Кембридж. Овладей се, приеми го. Но, господи, трябваше да го предвидим. Ние. Къде се намираш? Попита Ферис. В лимузината, пред яхт клуба. Добър вечер. Брилянтна усмивка. Аз съм Ерика Кембридж, а това е моето мнение. Онова проклето нещо бълваше автоматичен огън. Бялата и рокля стана алена. Телохранителят се опита да стигне до нея, но също падна, тялото му се прегърби и загърни, когато куршумите се забиха в него. После хеликоптерът рязко и много бързо се издигна, раздухвайки балоните над паркинга, сини, зелени, червени и жълти, завихрени над главите на хората. Някои от жените изпищяха и продължиха да пищят, докато настана известна тишина, а шумът от хеликоптера заглъхваше над морето. Влизай вътре. Трейдър. Повлече ме към колата и ме натика на задната седалка, затръшна вратата, седна зад вулана, запали мотора и потегли. Някой в тълпата бе изпаднал в истерия, точно там, където бяха проснати жената и мъжът, а кръвта им се събираше в лаква, лъснала под лунната светлина. Ярост, жестока ярост. А това е моето мнение. Дано да го помнят. Видя ли как стана? Чух, че пита Ферис. Да, видях го. Овладей се. Не е приятно, но оперативният изпълнител докладва на своя ръководител и трябва да се владее, поне за параван, разбираш ли, тук няма място за лични чувства. Как стана? Много си прав, как наистина стана? Ще искат да го изпратят до информационния пулт в Лондон. Един хеликоптер излетя от площадката тук, издигна се над паркинга, някой отвори вратата и стреля с автомат от разстояние 15 метра. Ти къде се намираше? Попита след кратка пауза. Не много наблизо. Не грешаха. Това беше примерен, точен удар. Придвижихме се напред, после пак спряхме. Колите се скупчваха пред стопа, където алеята от яхт клуба се вливаше в главната улица. Пищяха полицейски сирени, опитваха се да очистят изходите, но беше трудно, защото много хора бяха спрели колите си, за да видят какво е станало, някои дори се бяха изправили на покривите им. Не са разбрали, че си там, каза Ферис. Хеликоптерът не промени ли? Не. Беше предназначено само за нея. Ще отидем в моя апартамент и ще ви покажа за какво става дума. Има всичко черно на бяло, дубликат. Разбирате ли какво казвам? Цял доклад, разбирате ли? Продуктът. Мисията приключена. Не сега. Добре. Ферис звучеше малко пресилено спокоен, съвсем хладнокръвен, с прецизна дикция. В крайна сметка почти бяхме успели да завържим панделката на тази история и да се приберем вкъщи. Указанията ти са следните. Слушай, прекъснах го, телефонът ти вероятно е бил подслушван. Прихванали са разговора и с нас от тази вечер. Мислиш ли? Тя беше на яхтата, покани ме в клуба за среща с Стилус фон Бринкерхоф и каза, че за мен е много важно да го видя. Спомена името на Проктер. Били сме подслушвани. Сигурно са ни подслушвали. Това не ти ли мина през ума по-рано? Попита внимателно Ферис. Всичко, което ми минаваше през ума, бе, че може би се опитва да ме вкара в капан. Боях се за кожата си, а това е вредно, защото така няма да стигна по-далеч от онази омразна плоча, нали разбираш? Но проблемът е, че продължавах да се страхувам. Все още се намирах в опасната зона. Бяхме здравата заклещени сред глутница коли и ако някой от убийците на Туфексис ме е видял, че излизам от клуба и отивам към паркинга, ще ме открият и тогава ще бъде безполезно да заключвам вратите, просто ще разбият някой прозорец с дулото и ще започнат да думкат. Да, нужно е самообладание и поне зрънце ясна мисъл. Слушай, казах на Ферис, това не може да чака специален доклад. Съществува международен синдикат, наречен Тръст, и фон Бринкерхоф е негов член. Тяхната цел е, цитирам, да купят Америка и да се спазарят с руснаците.
Съобщих му и другите имена, които ми беше споменала, и допълних подробностите. Каза, че има всичко това в писмен вид в нейния апартамент, нарече го цял доклад. Така че, ако успееш да получиш разрешение и отидеш да огледаш. Някой е нахълтал там преди половин час. Проклятие! Как разбра? Бях поставил няколко човека там, в случай че наистина се окаже капан. Пристигнали две патрулни коли и те последвали полицаите в сградата, като се представили за репортери. Портиерът им разказал, че преди 15 минути бил нападнат и завързан. Намерили вратата на Кембридж отворена, с разбита ключалка. Жилището сигурно е обърнато наопаки, всички чекмеджета са извадени, картините свалени, за да открият сейфа, спално бельо навсякъде по пода, дюшекът изтъгушен и в крайна сметка са намерили материала. Трябва да са го намерили, защото на нея и презумно е минало да провери замонтирани на телефоните в апартамента и в колата подслушватели. Тя работеше не в разузнаването, а в политиката, не разбираше от неща като прикритие. Най-вероятно е хвърлила материала върху холната масичка или нещо от този род и те първоначално изобщо не са го забелязали, но после са го открили и вече не можем да направим нищо. Изведнъж потеглихме, освободени от задръстването. Движехме се на северо-исток по крайбрежния булевард. Може да е бил Проктър, казах аз. И ние така мислим, той и Кроудър. Забелязали са го да слиза на брега от моторната лодка на яхтата. Кога? Рано тази нощ, малко преди 11. Леко потръпване на нервите. Изгубили ли са го? Сигурно, иначе сега Ферис щеше да ми обяснява къде е Проктър в момента. След няколко минути. Хората от спомагателната група са си точно това, което са редови войници, на които липсва прецизната, изчерпателна подготовка на тайните детективи. Дори самият аз да бях проследил Проктър, той щеше да ме затрудни, понеже е на моето ниво, способен и опитен. Значи Проктър е слязал от Контеса и се е върнал в града. Вероятно той лично е извършил нахлуването, защото е много добър в тази област и освен това е търсил изключително важен продукт. По този начин бе предотвратил очакваната крайна фаза на Баракуда и ни бе върнал в изходна позиция. Ако е слязал на брега в 10:45, казах аз, това е било около час, след като Кембридж ми телефонира в Насау. За да стигне от Контеса до брега, му е бил нужен около час. Това обаждане със сигурност е подслушано и може би самият Проктър е надавал ухо. Мисълта за това ме накара отново да потръпна. Почакай, казах на Ферис. Тредър, на какво разстояние сме от тайната квартира? Той полуизвърна глава. На 10 минути или малко повече. Не се доближавай повече. Продължавай да се движиш, но не дай да се въртиш в този район. Разбрано. Забелязах го, че наднича във външните огледала. Худ с нас ли е? Две коли по-назад. Електронният часовник показваше 12:41. Заговорих на Ферис. Сигурно е взела този доклад без тяхно знание, не биха и го дали. Вероятно е имало няколко копия и не са разбрали, че този екземпляр липсва, докато тя не ми се обади в Насао по подслушваната линия. Тогава е научил Проктър. Обсъдихме този вариант. Тонът му още беше остър. Чувал съм го по време на Мандарин, Северно сияние, когато мисията опасно излиза от коловоза. Тази нощ той не се гневеше на Проктър. Гневеше се на себе си, защото е допуснал това да стане, на собствената си некомпетентност, както често правят компетентните хора, щом някое колелце засече. Обмислихме също и възможността Стилус фон Бринкерхов да е дал копия от доклада. Тази вечер той беше на тържеството. Възможно е. Тя каза, че си пада по нея. Склонен съм да вярвам, че повечето мъже си падат. Къде е фон Бринкерхов сега? Попитах глас. Може би ще успеем да го открием. Следим дали няма да вземе скутера обратно към Контеса. Монк направи предположение, че ако Кембридж искала да се срещнеш с фон Бринкерхов, то той е бил готов да се оттегли от проекта или може би да разкрие тръста. Изпратихме един човек да го чака на К-19 и да предложи извиненията ти, че не си отишъл на време, за да го срещнеш в яхт клуба тази вечер и да види какво ще каже той, дали е готов да доведе нещата до край. Тредър премина на жълта през един светофар и надникна в лявото странично огледало. Една корвета се е залепила за нас, каза той. Опитвам се да се откача. Непосредствено зад нас ли е? Не, има един буик, но корветата се опитва да го отстрани от пътя.
Седиш си в даден момент удобничко в разкошно обзаведена лимузина с телефон в ръката и шкаф за напитки пред тебе, дебел килим под официалните обувки и изведнъж в следващия момент осъзнаваш, че си се превърнал в жадувана плячка за някой ловец, който те преследва изкъсо и желая смъртта ти. Осъзнаваш също, че нямаш никаква надежда да му избягаш, колкото и да бързаш. Контрастът между тези два момента е толкова рязък, че парализира мисълта. Животът мигновено изгубва цивилизованата си маска и се оказваш в друг свят. Преобразяваш се в различно същество, босо, превито върху твърдата земя с настръхнала козина по врата и оголени зъби, а ужасът циркулира в кръвта като студен огън. Проктор отново се намира в града. Дошъл е тук, за да си върне онзи материал. Помолил е Туфексис да направи удара с Кембридж, знаел е, че изпълнителят на Барак Уда е на крачка от разгадаването на неговата операция, че ще бъде на тържеството в яхт клуба, понеже е подслушвал телефона на Ерика, но не е поискал от Туфексис да убие и мен, защото предпочита да го стори самият той. Въпросът се бе превърнал в личен. Срещата ми с него в деня, когато пристигнах в този град, го бе принудила да напусне апартамента си и го бе прогонила в нелегалност. Използвал е връзките си с мафията, убедил е Туфексис да ми издаде присъда и на два пъти се опитаха да я изпълнят, но аз все още съм жив и представлявам заплаха за него, а това е наранило гордостта му и е поискал от разбойниците на Туфексис да се въздържат тази нощ, защото желая лично той да извърши това убийство. Светлини се люлееха в огледалата, но от този ъгъл не можех да видя това, което виждаше Тредър. Искам постоянно да ме държиш в течение какво става отзад. Бойкът изостана. Мисля, че се изплаши. Корветата непосредствено зад нас ли е? Да. Плътно. Ферис, казах в слушалката, на телефона ли си още? Да. Движим се на север по 22-ро авеню и пресичаме Королуей. Струва ми се, че Проктор е плътно зад нас. Оставих го да асимилира това, докато каже нещо на Тредър, после пак заговорих в телефона. Той е в черна корвета с номера от Флорида. Разбрали ме? Да, ще видя какво мога да направя. Благодаря. Имаш ли втори телефон? Да. Тогава не затваряй този. Каза, че няма да го затваря. Проблясва ли е по тапицерията на тавана, бързи и ритмични? Проктор ни даваше знак да спрем. Тредър, къде е Худ? След корветата, а зад хондата му има червена Мазда. Ама че парад? Проктор плътно зад нас, а в Маздата зад Худ главореснато в Ексис. Насрещното движение беше сравнително рехаво, баровете още работеха. Този град не заспива. Проктор продължаваше да превключва светлините, което беше разумно от негова страна, защото не искаше да вдига шум и да привлича вниманието, никой от нас не желаеше да се среща с полицията. Щеше да е много приятно, ако каже на Тредър да лепне лапата си на клаксона и да я държи там, докато ни засече някоя патрулна кола. Полицай, този досадник зад нас иска да ме очисти, моля, изпълнете си задълженията и така нататък. Нищо подобно, защото това ще доведе куп неудобни въпроси и предявяване на обвинения, ще спре баракуда насред пътя и освен това в правилника има строго разпореждане тайният агент да не се обръща за съдействие към полицейски служител. Странно написано, нали? Да, разбирам те, баракуда при всички положения ще бъде спряна още щом Проктор се намърда на задната седалка в луксозно обзаведената ни лимузина с неговия 9 мм Heckler & Koch, руса с заглушител Уилсън и започне да гаделичка с пусъка, което той най-вероятно ще направи по простата причина, че е три пъти по-бърз от този разкошен капан за мацки, а ако мислиш, че всичко това прилича на гонитба с коли, жестоко се лъжеш, това е погребално шествие. При първия изстрел се плъзнах надолу по меката кожена тапицерия, за да смъкна главата си по-ниско от задния прозорец. Забелязах, че и Тредър прави същото, прикривайки се зад възглавничката, което не би му помогнало много, защото срещу такава кола Проктор би трябвало да използва мощно оръжие, иначе изобщо не би започнал да стреля. Все пак на Тредър може да му се размине, при положение, че куршумите минават през маската на багажника, после през облегалката на задната седалка и докато се ударят във възглавничката, ще са изгубили повечето от силата си. Той просто облегчаваше възможно повече нещата за себе си, никога не решавай предварително, че си умрял и прочие, прикривай се по най-добрия възможен начин. Какво да правя? Попита той. Това ми хареса, обсъждахме нещата и ако ни беше нужен съвет от щаба, имахме отворен канал за връзка.
Не можеш да кажеш, скъпи приятелю, изобщо не можеш да кажеш, че положението не е под контрол. Куршум улучва багажника, пробива си път през облегалката на задната седалка, съвсем близо до лявата ми ръка. Ах, този мръсник! Ще натика следващия направо в гръбнака, а това означава бавна смърт в непоносими болки или 6 месеца рехабилитация и инвалидна количка. Цели се в главата, копеле такова, не забравяй проклетото си възпитание. Облизва шкафа за напитки и се разхвърчават трески, изтраква в предното стъкло, но няма достатъчно сила да пробие дупка в него. Какво е положението? Ферис. Обстрелвани. Наредил съм да се намесят три коли. Къде сте сега? Продължаваме да се движим на север по край парка Шенандоа. Още ли сте на 22-а авеню? Да. Не се отклонявайте. Ще ги насоча да направят прехващане. Казах това на Тредър. Присветването през задния прозорец бе престанало. Тредър нямаше намерение да спира, защото, ако го сториш, с мене е свършено, а на него работата му е да ме опази жив колкото може по-дълго или Господ да му е на помощ, когато отиде да докладва. Зад нас се чу шумотевица и аз го попитах какво става, а той отговори, че, изглежда, Худ се опитва с Хондата да притеснява корветата, като я блъска странично, за да спука някоя гума. Явно Проктър беше сам в колата си, защото не чувах повече изстрели освен насочените към лимузината. Проктър беше решил как да се оправи с полицията. Пищовът вдигаше шум и нямаше да мине много време, преди да ни засече някоя патрулна кола, но той разчиташе да ме убие бързо и да има достатъчно време да изчезне. Той. Туп-туп, в бърза последователност, когато нов куршум удари багажника и трипластовата преграда към купето, след което започна да се провира през тапицерията и аз се изместих вдясно. Усетих, че проклетото нещо разкъсва ръката ми и видях как на предното стъкло се образува звезда като от скреж. За малко да улучи аз пропълзях по седалката в противоположната посока, понеже той местеше мерника си всеки път с 15 см надясно в опитите си да ме намери. По кожата ми изби пот, скалпът ми настръхна, защото на практика положението изобщо не беше под контрол и не можехме да предприемем нищо. След малко ще му писне, ще настъпи гъста и ще застане редом с нас, вземайки на прицел Тредър, и ще запрати тази каляска в някоя витрина, ще слезе от колата си, ще направи няколко крачки, ще ритне стъклото и ще изпразни целия пълнител в слепоочието ми, в случай, разбира се, че Ферис не успее да докара прихващачите си някъде на север от тук и не направи нещо полезно. Доколкото можех да се ориентирам, движехме се с около 90 км в час и Тредър използваше светофарите възможно най-добре, като намаляваше скоростта, но все пак караше достатъчно бързо, за да стигне до следващото кръстовище и да прелети на зелено, без да губи много скорост. Бихме могли. Туп-туп и куршумът отскочи от колонката между вратите, погребвайки остатъка от инерцията си в козирката против слънце над дясната предна седалка. Аз отново се размърдах и пропълзях надясно по седалката. Малки пухчета се търкаляха наоколо като кълбадим, откъснати от донапренената възглавница под кожата. «Добре ли си?» попита Тредър. «Да». Внезапно отзад се разнесе силен шум и видях как светлини от фарове облизват фасадите на сградите по отсрещната страна на улицата, но потокът светлина по тавана не се промени, така че това трябва да е била Хондата на Худ, случило се е нещо неприятно. Той изгуби, каза Тредър. Худ ли? Да. Звук от мачкане на ламарини, преобръщане, фаровете проблеснаха по витрините и после угаснаха. Ферис. Не, сър, той е на другия телефон. Говорите с Тенч. Кажете му, че изгубихме Худ. Катастрофира. Разбрано. Туп-туп. Вратата на шкафа за напитки се сцепи и вътре се разби стъкло. Легнах на пода и попитах Тредър. Можа ли да видиш какво го принуди да се блъсне? Възможно е да е била маздата зад него, странично избутване или нещо такова. Тредър не виждаше чак толкова, защото беше свит надолу зад облегалката и можеше да използва само външните огледала, а от този ъгъл те не биха могли да му показват повече от горната половина на корветата на Проктър, но беше логично да се заключи, че мафиотът в маздата е изхвърлил Хондата от състезанието, понеже представлява заплаха за Проктър. Вече подминавахме парка от дясната ни страна и пресичахме 16-та улица,
Когато жълтата светлина се смени с червена, но корветата и маздата преминаха, без да спират, и според мен ни оставаше още минута, най-много две, ако Ферис не успее да вкара в действие прехващачите си. Представлявахме седяща мишена и всичко беше въпрос само на време. «Слушаш ли ме?» Беше Ферис. Отговорих утвърдително. «Планът ми се променя». Звучеше тихо и безпристрастно. Получих нареждане да отзова хората си. Да отзовеш. Няма да правят прихващане. От теб се иска да се справиш с ситуацията с всякакви средства. Поддържай връзка. Финис. Звезда. Звезда край. Б. Пере. Отговорих му, че съм го разбрал. В интерес на истината не беше нужно много разбиране. Ферис се обаждаше от базата си, а сигурно и кролдъра там или току-що е разбрал, че Ферис е наредил да се организират подвижни подкрепления в района, или сам е издал нареждането и после е променил решението си. Бюрото дава голяма свобода на действие на изпълнителите и техните оперативни ръководители, но има някои твърде стриктни ограничения, едно от които е, че нямаме право да влизаме в битки по време на движение из улиците и да излагаме на опасност населението, а сирени. А точно това щяхме да сторим, ако бъдат изпратени прихващачите. Изстрел и след него втори гърмеж, който прозвуча точно под нас, лимузината се олюля, а трейдър каза, улучи гума, започнахме да криволичим, но после пак тръгнахме направо. Сега беше много шумно, защото гумата превърташе около джантата и започна да се нагрява. Сирените заглъхваха някъде зад нас, предполагам към Хондата, някой е видял, че се търкаля и се е обадил по телефона. Трейдър, няма да получим помощ, казах аз. Променили са решението си. Ясно. Опитваше се да изглежда спокоен. Сега и той знаеше реалното положение. В колата влизаше миризма на запалена гума. Мразя тази миризма, действа на стомаха. Изстрел, и задното стъкло побеля като заскрежено, когато куршумът премина през него и проби дупка в тавана. Мисля, че не стреляше на посоки, просто лимузината залиташе доста и беше трудна мишена при скоростта от 90 км в час и несигурното управление. Отново се чу сирена, този път пред нас, патрулна кола, уловила повикването за Хондата от диспетчера и потегляща обратно в южна посока. Светлините и започнаха да отсветяват полираните повърхности в лимузината и сирената се усилваше. Не вярвах да подмине без внимание лимузина, движеща се с такава скорост с спукана гума, затова пак се обърнах към трейдър. Слушай, искам да ме изсипеш някъде. Търси алея между постройките, врата на двор или паркинг. Светлините станаха ярки, полицейската кола ни забеляза и започна да прави обратен завой с виеща сирена. Някое място с достатъчно прикритие, за да мога да бягам, разбираш ли? Отвърна, че ще направи каквото може, и аз напипах хромираното лостче, отключих дясната врата и зачаках. Измъкнах носната си кърпа и я увих около дясната си длан. Чаках, гледах цветните светлини, отразяващи се по вътрешните повърхности на стъклата, чаках, задържах дишането си заради отвратителната миризма на гума, лявата ми длан се потеше, телефонът се хлъзгаше в нея, чаках, докато трейдър ми каза да се приготвя. Съобщих на Ферис, че предприемам бягство, и приклекнах странично, с крака, опрени в колонката на пода, спирачките се задействаха, гумите изсвириха и колата се поднесе веднъж два пъти, когато трейдър изпусна посоката на предницата и после я овладя, а спуканата гума се измъкна от джантата и металът заскърца по асфалта. В шумотевицата чух гласа на трейдър. Изскачай! Дръпнах дръжката на вратата, блъснах я и прилетях през нея, докато се отваряше широко. Претърколих се в юке ми, като външната страна на дланта ми първа се срещна с тротуара, последвана от ръката и рамото, а после цялото тяло, навито на топка, и завърших с ходила на земята и достатъчно равновесие, за да хукна да бягам. Беше ми намерил една алея и аз оглеждах обстановката, докато тичах, защото не исках да оставя силуета си очертан на фона на светлината, идваща от улицата в отсрещния край. Отзад беше бъркотия, не знаех дали Проктър или човекът от Маздата са видели, че изскачам от колата, но ако са ме забелязали, щяха да ме последват пеша и едва ли бих имал повече от 50 метра преднина, а стените тук бяха високи, без прикритие, което да ме защити, ако се доближи достатъчно, за да вкара в употреба пистолета си. Алеята напред изглеждаше безкрайна, с дължината на градски блок, светлините на следващата пресечка образуваха ярка ниша в сянката.
Не обръщах глава да погледна зад себе си, защото това щеше да ме забави, а ако видях, че идва Проктер, не бих могъл да сторя нищо, той щеше да има достатъчно време да спре своя бяг, да заеме стрелкова позиция и да бъде сигурен в изстрела си. Агентът повелен, куршумът пробива вечерното сако, натрушава гръбнака и причинява катастрофално объркване в нервите, мускулите на краката губят връзка с мозъка и тялото се накланя напред. Агентът повелен. Приближавах се към улицата на среща, но сцената във въображението ми вселяваше страх и аз трябваше да погледна зад себе си, но не видях нищо, никакво движение по цялата дължина на алеята, така че забавих малко ход, а ярката светлина на улицата ме заля обилно. Една кола спря рязко с скърцащи гуми и вратата й се отвори. Мазда. 20. Моник. Нямаш ли доверие на уменията ми като шофьор? Не заради това, отвърнах аз. Закупчалката на колана не искаше да работи. Знаеш ли какво? Обзалагам се, че съм изпуснала 10 цента в гнездото. Много често го правя. Наведе се към мен. Аромат на пачули. Почукни я. Ето така. Звънлив смях. Виждаш ли? Задръж ги да си купиш яхта. Закупчах катарамата, облегнах се, пристегнах колана и се опитах да разсъждавам. Да направим ли някое друго кръгче? Добре ще бъде. На светофара тя пак зави наляво. Шофираше плавно. Беше облечена с черна кожена пола и късо яке, златист колан, пръстени по ръцете и дълги златни ногти, мънички полубоси ходила в златни сандали стояха отпуснати върху педалите, а извивката на тялото й напомняше за черен полумесец. Моник, ако не се лъжа. Точно така. Какво се случи с Хондата? Попитах. Исках да разбера каква е ролята й. Опитваше се да го измести. Джордж Проктер е голям мръсник. Започна да го тласка и ми се струва, че онзи от Хондата вероятно е завъртял волана в неподходящ момент, а не се движеше съвсем бавно и изведнъж, хоп, изтъркаля се като върел. Кой беше той? Един приятел. И той ли е в наркобизнеса? Не. Опитваше се да ти помогне ли? Не му се искаше Проктер да те докопа. Може и така да се каже. Майче Проктер, здравата ти е ядосен. Да не си му прекъснал каналите за доставки или какво? Не съм търговец. Изобщо не си. Наблюдавах бляскавата и усмивка в отражението на предното стъкло. Затова Нико щеше да нахрани акулите с теб. Благодаря ти за опита да го спреш. Обикновено, каза тя, изобщо не ми пука, ако един пласьор си получи заслуженото. При положение, че не работи за Туфексис, разбира се. Обаче екзекуцията. Знам ли, предполага известна степен правосъдие, не е ли така? Изисква хладнокръвие. Различно е, когато се изпречиш случайно на пътя за някояк, 47 и кърбум. Британец ли си? Да. Още не даваше отговор на въпросителните. Те нямаха нищо общо с правосъдието. Това той ли е? Бе попитал Нико, като тикаше фенера в лицето ми. Не. Не ми разправяй глупости. Размахваше снимката пред очите й. Никога не съм го виждала. Ох, Боже Господи, това е същата физиономия като на снимката. По-добре внимавай, Нико, каза тя. Не убивай прекалено много. Лицето й беше скрито зад блясъка на прожектора, но долових аромата на пачули. И защо се качи в колата? Тя също наблюдаваше отражението ми върху предното стъкло. Коя кола? Ето тази. Нямах време да си поръчам такси. Понеже господин Проктер се беше залепил за задника ти. Точно така. Е, и какво прави един британчанин в Божията страна? Пробива си с сила път в играта ли? Все едно да те нарека американчанка. Това звучи ужасно, не мислиш ли? Британският поданик всъщност е британец. Голям си непокист. Отметна глава назад, изсмя се, а златните обици проблясваха и се люлееха. И така, защо един британец създава бъркоти на наш терен? Тя изви волана и се стрелна през кръстовището с умение, което ми се стори секси. Работя за Foreign Office в Лондон, отговорих аз, а причината, поради която Нико възнамеряваше да ме убие, е, че Проктер бе помолил приятелят и Туфексис да ме очисти, както знаеш. Може да знам, може и да не знам. Този път не се усмихна. И аз, и тя се държахме много предпазливо. Доколкото имах представа, тя работеше за Туфексис и изглеждаше напълно способна да ме пречука, ако кажех нещо нередно въпреки декларираната и неприязен към издаването на присъди.
Тя добре знаеше, че преча на прокторито Фексис до такава степен, че двамата бяха определили награда за главата ми. Foreign Office, каза тя. Какво е това? Държавният департамент. Покажи си легитимацията. И тонът ти не можеше да бъде сбъркан. Подадох и картата. Прилича на истинска, дори може да е, изкоментира тя. Взех си я обратно. И ти можеш да си покажеш значката, казах. Няма да те издам на Туфексис. Каква значка? Каза го прекалено бързо. Наблюдаваше ме в стъклото. Знаеш ли кое ми е толкова интересно от теб? За първи път те виждам, когато идваш на гости у Проктър. Веднага след това той побягва като заек, ужилен по задника. По-късно се появяваш на K-19 и Нико се кани да те сапониса в екзекуторски стил, което е единственият му познат начин. Изведнъж тази вечер те виждам да разговаряш с най-високо заплатената телевизионна водеща в Съединените щати на Америка, сякаш сте се познавали цял живот, вместо да храниш акулите в океана. Преди да съм успяла да си поема дъх, и самата Кембридж лежи мъртва на земята само на 30 метра от мястото, където си застанал, сякаш служеше за ориентир на онези типове, не че твърдя подобно нещо. Още не съм мигнала, и ти вече хвърчиш из града с една лимузина, а Проктър пробива дупки в ламарината и с невиждано усърдие. Считам, че си много интересен човек. Тя превключи скоростите, масивната златна гривна проблясваше на слабата светлина от арматурното табло. Отново завихме, този път на изток към залива. Не казах нищо. Одеве бях принуден да се претъркалям два пъти на тротуара и шевовете сигурно са се поизпънали, защото ризата ми лепнеше по раната, а дясното ми рамо беше охлузено, понеже то пое удар, но силата на шока вече беше попреминала и започвах да усещам главозамайването, което облива организма, когато разбереш, че животът е мил и че още не са ти го отнели. Проктър почти успя да го направи и сега ми беше особено приятно, че се возя из среднощните улици на този хубав град с красива, дребничка тайна служителка на полицейското управление в Майами. Тя продължаваше да ме наблюдава и предполагам, че щеше да е неучтиво, ако не отговоря. Човек трябва да се занимава с нещо. Тази история с Форин бюрото не мога да я разбера. Не се връзва с всичко останало. Офис. А? Форин офис. Ох, даде. Може би разузнаване? Страхувах се, че никога няма да се сетиш. Проктър знаеше, Туфексис и бандата му знаеха, оставаше да го напишат и във вестниците. Добре, това звучи правдоподобно, каза тя след малко и обърна главата си, за да ме разгледа. Да, имаш данни за такъв. Не се набиваш в очи, корав като камък и готов да продадеш живота си за дребни стотинки. Тя пъхна тънката си тъмна рука в златистата чанта на седалката. Тази ли имаш предвид? Да. Вече лейтенант. Само парче лъскава тенекия, но ми допада животът. Подхожда ти. Той търгува ли? Говоря за Проктър. Не, просто употребява наркотици, и толкова, но е свързан с Туфексис, както казваш. В твоето жилище ли отиваме или в моето? Твоето. Добре. Ще ти сготвя малко протеини. Сигурно се чувстваш гладен след подобна разходка. И на мен ми се е случвало. Сигурно говореше за корветата. Предполагам. Насочих се към Проктър, за да разбера с какво се занимава. Знаех, че има връзки с Туфексис. А Туфексис е крайната ти цел. Точно така. Справя ли се с него? Справила съм се с най-мощния клон на мафията в Майами, което няма да ме направи капитан. Нищо не може да ме направи. Не, Проктър не търгува, но ще ти кажа следното. Замесен е в нещо много по-голямо от това. Политика, при това много сложна. Както беше сложно да изместя Кембридж, когато трябваше да се сближа с него, а тя е. Беше много красива. Та какво се случи в онази лодка? Да не искаш да ми кажеш, че никой получил знак свише да пожали живота ти? Доста разпити е провела по време на службата си, научила се е как да изоставя дадена тема за известно време и после да те изненадва с внезапно връщане към нея. Не бяха професионалисти, отвърнах аз. Човече, можеш да се обзаложиш срещу драгоценния си задник, че са професионалисти. Те. Искам да кажа, че не са научени на близък бой. Я стига, да не ме убеждаваш, че си имал един съвсем мъничък хеме, 177, затъкнат в чорапа, и те изобщо не са те обискирали. Никога не нося пистолет.
Тя спря на светофара, ръката й стоеше подпряна на лоста за скоростите, главата й извърната към мен, за да ме огледа. Никога не носиш пистолет, но тези типове бяха четирима и имаха. Виж сега, крайно неловко е. Просто имах малко късмет. Наблюдаваше ме с блеснали тъмни очи, премрежени от дългите мигли. Страшно ти е досадно, нали? Да. Тя избухна в смях. Светлината се смени. Бутна лоста на скоростите и подкара Маздата. Хладнокръвен си като котка. Хладнокръвна котка, на която е много досадно. А защо просто не показа значката си и не извика полицията, за да ме вкараш на сигурно място? Ами виж каква е работата. Мислех, че си търговец-конкурент, който се опитва да му провали сделките, или че си заделил тайничко част от стоката на Туфексис, а обикновено хич не ми пука, когато един от тези негодници се изпречи пред дулото на някой автомат, това ни облегчава работата и спестява разправиите в съда. Скъсваме си задниците от работа месеци наред, за да изпратим няколко от тези мръсници в съда, и накрая виждаме как някакъв разплакан от умиление съдебен състав ги оправдава по всички обвинения и ги пуска да си вървят по пътя, винаги става така. Обаче, както ти казах, екзекуциите ми действат на нервите, а аз искам да спя нощно време. По тази причина се обадих и се опитах да укротя Нико, но повече не можех да направя, защото знаеш ли какво щеше да последва? Ако бях показала значката си, той щеше да ме повози на лодката заедно с теб, можеш да ми вярваш, а дори да не го беше направил, щях да се разкрия. Работя в продължение на повече от 6 месеца, за да проникна колкото мога по-близо до Туфексис, и щях да запратя всичко по дяволите заради един дребен търговец от крайбрежието, за какъвто те мислех, както вече казах. Нямах представа, че си истински жив чешит от британското Форин бюро, даде, офис. Обаче, гледай ти, голяма работа. Не си имал нужда от помощта ми. Въпреки това, казах аз, беше много мило от твоя страна. Хей, за тебе винаги. Бялата й усмивка блесна на стъклото. Тя пак зави на юг, като намали скоростта по улица с крайбрежни жилищни сгради. Това с Кембридж удар на мафията ли беше? Попита тя. Не знам. О, какъв позор! Влетяхме в една алея зад блоковете, подскочихме от две гърбици за ограничаване на скоростта, тя изви Маздата успоредно на разнебите на ограда и изгаси мотора. Мъничко се надявах, че ще можеш да ми кажеш нещо по случая. Като се съди по начина, по който разговаряше с нея на приема, изглежда, я познаваш доста добре. Гледай сега, работата по наркотиците не е лоша, но тя беше много известна и този удар е много голям и ако успея да се добера до някакъв ключ към тази операция, бих могла да го отнеса направо в ФБР и кой знае, може да ми предложат да работя за тях, промяна в ритъма, малко повече престиж, нали разбираш? Тя заключи колата и прекосихме на стлания с бетон двор, влязохме през задния вход на най-близката сграда и взехме асансьора до четвъртия етаж. Разплетена нишка на едно от въжетата щракаше в макарите. Пред третата врата в оскъдно осветения коридор тя извади ключовете си, отвори, влезе вътре и аз я последвах. Искаш ли яйца? Ще бъде чудесно. Чувствай се като у дома си. Банята е и там, отсреща, ако искаш да се почистиш. Ама страхотни крака имаш, знаеш ли? Моля. Хвърли чантата си на един стол и поправи косата си пред огледалото. Видях как изскочи от онази лимузина с такава скорост, че очаквах да си размажеш главата по целия тротуар. След миг беше прав и тичаше. Стана ми ясно, че ще продължиш така чак до края на онази алея и се наложи да изпуша с гумите на червено, да мина по край целия блок, да направи още един завой и да хвърча по пялото разстояние обратно до мястото, където беше ти, за да те хвана на време. Едва му спях. Това имам предвид, като казвам, че имаш крака. Извърна се от огледалото и застана с лице към мен, с ръце на кръста върху черната кожена пола. Влажната й кожа лъщеше на светлината, а очите й бяха полускрити от дългите тъмни мигли. Страшно се радвам, че успях, знаеш ли? Сега, след като Проктор отлетя, оставам без мъж. Падаш ли си по черни гаджета? Ох, за Бога, лейтенант, имаме да вършим работа. Кратък смях. Да разкараш този акцент. Лейтенант, олеле! Сварени ли ги искаш или пържени, Бенедикт, научи, бъркани, 2, 3, 4. Както ти ги предпочиташ, отговорих и отидох в банята, а когато се върнах, тя вече ги пържеше.
Горната част на тялото й се виждаше над плота, разделящ голямата стая с таван като на катедрала от кухнята. Искаш ли нещо за пиене? И така ми е добре. Поразгледай наоколо. Това по стените е мое изкуство. Говореше за снимките, цели редици, черно-бели, повечето правени с светкавица. Лейтенант Лакроа в случай номер 3546, лейтенант Лакроа в случай номер 1170. Повечето пози си приличаха, наведен мъж или подпрян с лице на стената, или легнал по корем на пода, полицай го обискира или му слага белезници, или държи ръката му извита, или го натиква в патрулната кола. Лейтенант Лакроа наблюдава, облечена в къси панталонки или джинси, с тениска или скъсано кожено яке. На всяка снимка едно и също изражение на лицето й, много бдителна, широко отворените й очи не пропускат нищо, създава впечатление, че ако полицаят обърка нещо с белезниците или изпусне извитата ръка, или човекът се измъкне от колата, тя ще използва неподозираната си сила, защото не си е губила всичкото време, докато залови тези хора, само за да ги гледа как се изплъзват от ареста. Някакъв хляб? Попита тя. Ръжен, чиста пшеница, френски? Какъвто искаш. Какво би направила, ако някой от тези хора се опита да избяга, Моник? Правил каквото е необходимо. Тази година 3 пъти ме наказваха за полицейска бруталност, можеш ли да повярваш? Проблемът е, че всичките бъхтят. Изглежда, това е част от играта. Колко си висока? 1,56, 55 килограма. Викът ми шибания дребосък, обаче чуй ме, цялата работа е в това колко силно ги риташ по топките, защото това наистина ги стряска. Седнахме до черната лакирана маса, над която имаше окачен глобус от онези с огледалцата, а отразената от тях светлина играеше по стените и черните мрежести пердета. Тя се усмихна, подаде ми кетчупа и каза с лекия си дрезгав глас. Гледай сега, лично на мен не ми пука изобщо, ако хората са решили да се пратят по дяволите с собствената си ръка, като пушат деривати или си тъпчат носа с кокаин. Не искат да живеят, избрали са си начин да умрат, тяхна си работа. Просто ми харесва да участвам в играта, динамична и рискована е. Вмъквам се в някое от свърталищата им, правя покупката, след което си показвам значката и повиквам колегите от колата, изплашвам цялата тайфа до подрискване. От време на време изръсвам някой тип с някоя друга хилядарка. Обичам хубавите неща, огледай стаята. Харесва ми да имам хубав часовник, обувки, нали знаеш? И от кого крада, от обществото ли? Глупости. Крада от пласьорите. Не съм като тежкарите конгресмени, които вземат от обществото за пътуванията си с самолет, за жените и разходките си и всичко останало. Те са истинските разбойници, но естествено за тях всичко е законно. Добри ли са? Ставаше въпрос за яйцата. Отговорих утвърдително. Проблемът е в това, че се поражда голяма престъпност, а не можем да направим кой знае какво, за да я намалим, цифрите са просто огромни. В този град стават може би по 1000 въоръжени грабежа, кражби на коли и прониквания в жилища всеки ден и голям процент от тях са свързани с наркотиците. Тези жалки нещастници, захапали чепа на дявола, трябва да изкарват по 100 или 200 хиляди, за да поддържат навика си, ето къде плаща обществото. Та върша си работата, а както казах, тя е динамична и рискована, но няма начин. Просто няма начин да спрем най-бързо развиващата се индустрия в Майами, стоката вече просто пада от небето в Бали и брезентови торби от нисколетящи самолети, а моторни яхти обикалят и ги събират. В същото време колумбийци, пренасящи стоката в телата си, умират по хотелските стаи. Днес намерихме 1,5 кило кокаин в стомаха, разпределен в 82 презерватива. Наложи се да го оперират спешно, защото, разбираш ли, тези неща могат да се спукат, а кокаинът парализира дебелото черво. Това нещастно копеле отишло и си купило апарат за правене на клизми, 2 пакета сливи и 1 опаковка разхлабително. Нищо не помогнало, беше почти умрял, когато го намерихме. Пресели се във вечното царство 2 часа по-късно, в реанимацията. Ей, такива неща стават из целия град. Стоката пристига по всички възможни начини, с самолети, кораби, в камиони, в стомасите на хората. Искаш ли още? Питаше за кафето. Казах и, че искам. Както и да е, моята цел е Туфексис, искам да кажа моя лична цел, защото никой няма да постави само едно дребно лейтенантче да обработва шефа на мафията в Майами.
Пуснали сме цял специален отдел подир него, но това беше причината да се закача за Джордж Проктер, разбираш ли? Какво предизвика интереса ти? Видях го с самия Туфексис, разговаряха в фоайето на Златният хибискус, здрависаха се и така нататък, като истински добри приятели. Оттам се заинтересувах. Трябваше да изтикам Кембридж от сцената, но за това ми бяха нужни само няколко дни, защото, изглежда, хареса кройката на панталоните ми или нещо такова. Тогава започнах да го обработвам, по-точно когато имах копия от ключовете за апартамента му и него го нямаше там. Записки, телефонни номера, обикновената процедура, а веднъж го проследих до едно място, което посещава често. На следващия ден се само поканих вътре, показах значката кротко и учтиво. Къде беше това? Една къща на Уест Риверсайд Уай 1330. Знаеш ли я? Не, отвърнах и оставих кафето на масата. Разкажи ми. 21. Финис звезда, звезда край Фехре. Б. Пехре. Той беше там за последен път преди 2 дни, но за мен това е задънена улица, защото не мога аз лично да отида за втори път без официално разрешение, а както казах, тази къща със сигурност не е централа за разпространение на наркотици. Седеше на голяма възглавница от черна кожа, едната й ръка бе протегната напред и подпряна на коляното с увиснала надолу длан. Златните ногти проблясваха от време на време, когато светлината от огледалния абажур попадаше върху тях. Колко от стаите успя да видиш? 3 или 4 може би, голямото антре с стълбището, някоя друга стая от двете страни и нещо като малък кабинет. Виж сега, не е възможно само едно ченге да влезе в някоя къща и да разхвърля всичко. Това беше нещо от типа на проверка по обаждане, както им обясних. Можеха да ми поискат разрешението, ако се бях опитала да ги притискам. Добре ли ти е там? Седях на пода. Отговорих утвърдително. В интерес на истината те трябваше да ми кажат да се измитам на улицата. Такава огромна къща, мъжете вътре облечени в костюми от скъпи платове и всичко останало. Всичко това ме накара да се позамисля, когато показаха готовността си да ме разведат наоколо. Може би бях прекалено подозрителна, понеже Проктер ходеше там. Не видя ли някой японец? Не. Само тези тримата. 2 от тях бяха американци, а 3-ят имаше френски акцент, разговаряше с някого по телефона. Позволих си да стигна само до там, откъдето вярвах, че ще мога да се оттегля, без да ми размажат носа, казах им, че диспетчерът явно ме е пратил на погрешен адрес. Исках да забравят случката колкото може по-скоро, защото рискът бе голям. Ако споменат пред Проктер за хубавичка, дребна и черна полицайка и той ги накара да му я опишат, олиле. Както и да е, той сега се крие и ако не се покаже отново, не мога да направя нищо повече. Обаче има някои дребни неща, които ме накараха да наостря уши, макар че нямат нищо общо с наркотиците. Например, това, че се обади в руското посолство, заслужава ли вниманието ти? До някъде. До някъде. И още как, щом си в разузнаването. Обаче слушай. Нали знаеш, че тази улица е двупосочна? Аз давам от мен, но и ти ще дадеш от себе си. Ако разполагаш с нещо за Проктер, което ще мога да отнеса в ФБР, искам да го получа. Станах от възглавницата да се поразтъпча малко и завъртях дясното си рамо, за да облегча малко схващането. Не мога да обещая нищо. Подяволите. Широка замръзнала усмивка. Ще помоля началниците си да ти дадат каквото могат, но е вероятно то да се окаже и съвсем нищо. В толкова голяма афера ли е замесен Проктер? Нещо много важно. Така, както говориш с недомлъвки, това ми прилича на международна афера. Не съм казал такова нещо. Точно нещата, които не изричаш, Ричард, слушам най-внимателно. Отпуснатата от китката издължена длан се движеше леко в кръг, беше неспокойна. Като не можеш да ми кажеш нищо, тогава откъде на къде аз ще раздавам информацията си? Опитай следния вариант, казах аз, но телефонът върху черния лакиран шкаф иззвъня и тя отиде при него. Да. Преди половин час. Вдигна свободната си ръка съвсем бавно към тавана и когато тя достигна максималната си височина, пръстите й се разпериха и златните ногти заприличаха на лъскави плодове на клоните на дърво. Тогава арестувайте го, не ми пука. Вървете да го арестувате. Прибирайте го.
Дланта й се въртеше бавно, златото изчезваше и се появяваше иззад пръстите й, когато блуждаещата светлина попадаше върху тях. Голите й ръце, така както бяха протегнати с очертани от светлосенките мускули, приличаха на тъмна тънка лоза. «Слушай, Малони, чуваш ли ме добре?» «Чудесно, изобщо не ми пука, че има връзки във Вашингтон. Отидете, хванете този копелдак и го вкарайте на топло. Имам предвид още сега или първата ми работа утре сутринта ще бъде да ти взема значката. Хайде, размърдай си скапания задник, човече. Това е заповед, по дяволите». Тя пусна слушалката и бавно свали другата си ръка, като я съзерцаваше, завъртя я като ветрило от златно и черно, разперия над сенките. «Красива си», казах аз. «Знам. Занимавам се с танци в нощите, когато не съм на работа. Тези приятелчета си мислят, че щом някой тип има пропуск за сградата на Конгреса, не могат да го арестуват. Дай ми достатъчно доказателства за някого и ще го арестувам вътре в Конгреса. Какво да опитам?» «Ще ти дам всичко, което е възможно». Разказах и, като вмъкнах и подробности, че Проктър е персона грата на моторната яхта Контеса и че участва в кандидат-президентската кампания на сенатора Мати Санджът, че наистина има съветска връзка и вече е известно, че Проктър се е обаждал по телефона в посолството им. «Толкова мога да си позволя, Моник. Това е на практика всичко, което знам за операцията му, освен че тя действително има международни измерения. Сега, след като Проктър се скри, трябва да използваш времето и да се заемеш колкото можеш по-отблизо с убийството на Кембридж, да работиш в тази посока». Тя седна на пода в поза лотос, с лице към мен. Мускулите на бедрата й бяха като изваяни от абанос, китките, подпрени на колената, а двете длани висяха с широко разтворени пръсти, като образуваха черно-златен параван. «Поемаш риск», каза тя. «Не съвсем. А ако отида издрън към това на ФБР, за да направя добро впечатление в опита си да мина на работа при тях? На този етап това няма да е много интелигентна проява, нали? От ФБР така или иначе ще работят по случая с убийството на Кембридж и не мисля, че ще им отнеме кой знае колко време да намерят хеликоптера и да тръгнат по следите. Кажи им, ако искаш, че може би е удар на мафията. Това е само моя хипотеза». Наблюдаваше ме под сянката на миглите си. Не са много хората извън мафията, които биха се наели да извършат подобен удар. Изисква пари и е много явен. Говори колко са нагли, показват ми пръст. Напълно в характера на Туфексис, такъв е и винаги прави така, че да не ни стигне само една крачка, за да го хванем. И това ли е всичко, което имаш да ми кажеш? Но той е истинска бомба и ти го знаеш. Заради връзката с Жът и Съветския съюз. «Божичко», каза тя след минута, «вижда ли си значката на ФБР?» «Не. Страшно красива е». Погледна надолу и се намръщи леко. «Добре, ще ти кажа каквото знам. Разбрах, че се обажда в Съветското посолство, понеже веднъж, когато се върнахме от бара Черното фламинго, телефонът му беше записал съобщение и аз се намирах достатъчно близо, за да проследя цифрите, които натиска. На следващия ден направих проверка и се оказа, че е посолството. Беше ли под влиянието на кокаин по това време?» «Разбира се, добре се беше подредил. Иначе щеше да изчака с обаждането, докато остане сам. Още е залител, държал се е наперено благодарение на кокаиновите пари, избивало го е на мафиотско самохвалство. Може би ще е шанс за мен да го хвана, когато е опиянен, ако успея да го сторя, преди той или мафията да предприемат нов ход, слагайки край на всичко». «Какво каза той по телефона?» «Нищо особено. Никакви имена или подробности, просто си определи среща». «Проследи ли го?» «Времето не беше подходящо, бях дежурна». «Не изпрати ли някой друг да наблюдава?» «Изпратя ли друг, значи, че се отказвам от всичко. На тази служба не си ли пазиш задника, ще получиш ритник». «Само тогава ли си го чувала да се обажда в Съветското посолство?» «Точно така. Обаче има и други неща. Разказа ми как веднъж е проследила Проктър до К-19 и го е видяла на борда на скутера, нищо ново, че е ходил с едно момиче, което се казва Харвестър, преди да се появи Кембридж, също нищо ново. После започна да говори за металните кутии. Той обикновено ги донасяше от студиото на Нюзбрейк, няколко пъти седмично. По-късно друг идваше и ги връщаше. Той. Знаеш ли какво съдържаха?» «Естествено.
Проверих няколко за наркотици, но имаше само видеоленти. Вероятно онзи, който идваше да ги вземе, ги е отнасил на Riverside Way, защото видях една от тях там, когато отидох да хвърля едно око на къщата. Изглежда. Не ги ли пусна на видеомагнетофон? Нямаше как да го направя. Бяха запечатани, а освен това аз търсех една пратка с стока и видеолентите не ме вълнуваха особено. Както и да е, те бяха само реклами. Откъде знаеш? Имаха етикети. Ханидю, син. Какво е това? А, крем за кожа, Синкрест е слухов апарат. Пицарита е верига от модерни крайпътни пицарии. Дискрит, това са дамски превръзки. Продължавай, казах аз. Толкова ли е важно? Физиономията ми беше като замръзнала, но сигурно е личало по очите ми. Може и нищо да не означава, отвърнах, но не мислех така. Е, добре, имаше Orange Sunset, Ямиси Такси до Джънкшън, това е безалкохолна напитка, бар, в който се събират наркомани и мъжки одеколон. Това е всичко, което си спомням. Това е всичко, което си видяла. Позна. След кратка пауза я попитах. Къде е сега Проктър? За последен път го видях да търчи под задникът и с една корвета. Ако знаеш къде е, казах внимателно, и не искаш да ми кажеш, мога да те разбера. Но ако знаеш и предпочетеш да ми кажеш, мога да ти разкрия много повече. Не те лъжа. Не влагаше фалшиво негодование. Реших, че сигурно е истина. Има ли начин, попитах, да влезеш пак в онази къща на Риверсайд? Не без разрешително. И не можеш да получиш. Нямам основание. Значи няма как да вземеш една от онези кутии. Не, те са част на собственост. Наближаваше три, когато погледнах часовника си. Кога си пак на смяна? Зависи, работя тайно. Може в 8, може в 9, само се обаждам за сведение. Мога ли да ползвам телефона? Заповядай. Прекосих стаята и набрах номера. Ало. О. Р. Звезда. Звезда съкръщение от оперативен ръководител. Б. П. Р. Изчакай, гласът на Тенч. След малко. Да. Само се обаждам. Къде си? О, скоро. Всеки отговор би свършил работа, стига да е безсмислен. Означава, че някой слуша. Трябва да поведат разговора от отсрещната страна с задаване на подходящи въпроси, докато улучат. Трябва ли ти съдействие? Не. Медицинска помощ? Не. Поздравления. Бяхме разговаряли за последен път по телефона, когато се намирах в лимузината и очаквах момента да изскоча. Имаш ли нужда от превоз? Не. Среща? Да. Кратко мълчание. Ще трябва да стане на открито. Не ми харесваше, но го очаквах. Представлявах заплаха за сигурността. Случва се винаги, когато един агент-детектив се разкрие до такава степен и стане толкова уязвим, че целият оперативен район се превръща в постоянна червена зона за него. Тогава той е опасен и за ръководителя си и трябва да стои далече от която и да е база или тайна квартира, защото може да бъде проследен. Превръща се в скитащо куче, нежелано пред никоя врата и по тази причина, без приют. По всяка вероятност, Ферис ми е приготвила вариен изход за в крайен случай, но това едва ли е някоя постоянно законспирирана квартира, защото мога да я компрометирам. Добре, отговорих аз. Не можеше да ме попита къде съм, затова каза. На какво разстояние си от мястото, където изскочи? По-конкретно. 5 мили. Не. Повече. Не. 3. Горе-долу. Изчакай за момент. Взимаше карта. Тя не беше помръднала. Отражението й се виждаше в лакирания черен шкаф с стилизирани пауни от златист фурнир. Наблюдаваше ме. Сигурно разбираше, че прикривам съдържанието на разговора си с Ферис, но не можех да направя нищо. Най-малкото беше неучтиво, вече си имахме доверие. Нямаш превоз? Да. Пеш ли ще дойдеш на срещата? Точно така. В такъв случай, ще бъда в югозападната част, където се пресичат 21 авеню и 11 улица, до училището. След 10 минути? Не. Повече ли? Да. 30. Не. 40. Да. Добре. Ще търсиш две коли. Тъмно син Saab и черен микробус Chevrolet Blazer, и двете съвсем нови. Ще бъда в Blazer-а и срещата ще се състои там. Ще си тръгнеш с него. Въпроси? Няма.
Тогава след 40 минути, в 3:35. Да. Върнах се в другия край на стаята. Тя още седеше в лотос с разперени като ветрила длани. Лъч светлина плуваше в едното и око и караше влажната му орбита да блести като бижу. После изчезна. Ще продължаваш ли да танцуваш и след време? Попитах. И ще върнеш ли значката? Мислиш ли, че трябва? Да. Слушай. Каза тя, разплете краката си и стана с грацията на пловец, излизащ на повърхността. Душата ми си е избрала това тяло, но тя е лакома и агресивна. Мразя мъжете, защото винаги те предизвикват неразбориите. Повечето от тях, разбира се, не всички. Ето защо ми е приятно да ги карам да легнат по очи на пода, после да ги натикам в камионетката и да ги откарат в дрънголника. Приятно ми е, понеже са опасни и трябва да бъда добра в играта, която играем, за да ги побеждавам. Може би след време ще продължа да танцувам, но за сега съм най-доволното малко момиче на света, защото им изкарвам душата на тези копелдаци. Тръгваш ли си? Да. Не искаш ли да скочиш в чершафите с мен? Разбира се, че искам. Обаче трябва да тръгваш. Точно така. Е, някой друг път. Да ти повикам ли такси? Ще намеря някое. Само на няколко минути от тук, каза тя, точно пред хотела, като завиеш наляво по тротуара. На вратата се обърна с лице към мен, с кратко поклащане на бедрата, което ме разтърси като вълна. Не знам какво има в теб. Не е външният вид, предпочитам черните. Предполагам, че е от типа на феромоните, които излъчваш. Повечето нощи след 12 съм си вкъщи. Ще се обадиш ли? Поисках 40 минути, за да имам време да стигна до мястото на срещата, напълно сигурен, че съм сам. Таксито ме остави на ъгъла между 11-та улица и 23-то авеню в югозападния район и оттам тръгнах пеша по край двата блока, като влизах в входовете и се връщах обратно, за да се убедя. За да бъда абсолютно сигурен. Откакто работя в бюрото, само трима агент-детективи са издали по невнимание своите оперативни ръководители и единственият, който доживя до края на мисията, беше уволнен още на другия ден, след като докладва. Саабът и микробусът вече бяха там, но аз си дадох още 5 минути за наблюдение на цялата околност, докато се уверя напълно. После прекосих улицата към микробуса и влязох вътре. Ферис беше сам, седнал зад вулана, издълженото му тяло леко превито, без да се подпира никъде, с скръстени в скута ръце. Никога не го бях виждал такъв и предполагам, че някой трябваше да ме предупреди. Започнах да докладвам, но той ме прекъсна почти незабавно и прекрати всичко, като каза, че съм оттеглен от мисията. 22. Прозорец. Отзад има малко нови дрехи, каза Ферис. Реших, че ще ти е по-лесно да се преоблечеш в микробус, отколкото в кола. Нощта беше тиха. Улицата не бе от главните, по които минава движението от казината и баровете. Виждах само една светлина, освен уличните лампи, в един прозорец. Пред погледа ми нямаше друго превозно средство, освен тъмносиния Saab, който чакаше да откара Ферис, когато приключим доклада. Планът е, каза той все още превит над вулана с очи, съсредоточени в улицата, да те изведем до Насау с частен самолет и да те качим на самолета за Лондон. Ще те прекараме нелегално. Пурдом не може да направи нищо. Проговорих за първи път, откакто ми съобщи новината. Мисля, че тонът ми звучеше съвсем нормално, макар и с малко усилие, можеш да бъдеш сигурен, скъпи приятелю. Ще те преведем много предпазливо и нелегално до самолета за Лондон. Първо, защото не искаме да те забележат и да стрелят по теб, преди да си напуснал района и, второ, Кроудър риска противникът да вярва, че още си в действие, с надеждата, че Проктър ще отдели време да те търси и Пурдом ще може да действа под прикритието на предполагаемото ти присъствие. Точно така обича да се изразява онзи негодник Кроудър, предполагаемото ти присъствие. Предъвква думите с мъничките си миши зъби и после ги изплюва. Трябва да бъдеш на тукашното летище, каза Ферис, в 6:00, пред чакалнята за заминаващи частни полети. Аз ще дойда в микробуса и ще ти кажа къде да отидеш. Пурдом не може да направи нищо. Отида ли си, отива си и мисията. Знаеш това. Усетих, че съм втъкнал дланите си под скръстените си ръце, че ми е студено в задушната нощ. Предполагам, че точно заради това Ферис стоеше приведен над вулана.
Ръководил ме в 5 мисии от голям мащаб и се разбирахме, работехме добре заедно, имахме си взаимно уважение и доверие, а не всякога се получава така, да вземем проклетия Лоуман, например. Все пак Ферис имаше да мисли за повече неща от изгубването на един агент, на когото може да разчита. Беше ми казал, че ако ме освободят от Баракуда, той също ще се върне в Лондон. Не, че искам това от него. Беше просто жест от негова страна, прояви благородство. Едва ли би имало някакво значение, ако остане тук, ще се обвърже с нов агент, който не може да направи нищо. Не винаги става така, но в случая беше вярно, бях нужен на мисията. Трябва да хванем Проктър, казах аз, и да го пъхнем под качулката, да го поизпотим, докато избълва всичко. Той е основната ни цел, на практика единствената, след като изгубихме Кембридж. Единственият начин да се доберем до Проктър е да ме оставите да действам, докато се изпреча на пътя му и предизвикам неговия гняв, да го разкрия, да го примамя в някакъв капан. Спрете ли ме, свършено е с Баракуда. Не беше убедително, но реших, че трябва поне да опитам. Не вярвах, че Ферис ще си направи труда да отговори, но ако продължавах да седя и да мълча, щях да изглеждам глупаво, а той не би позволил това. Ще се получи наистина, ако Проктър е единствената опасност. Само че везде същата мафиотска фамилия в този град те търси под дърво и камък и разполага с снимката ти. Между другото тя наброява 94-ма членове. Така че, ако продължиш да шеташ из улиците, ще се стигне до още една случка като онази, която видяхме тази нощ. Ето какво доведе Кроудър до окончателното му решение. Най-после се облегна и ме погледна с безизразните си кехлибарени очи. Станал си опасен за себе си, за мисията и за задграничната мрежа на бюрото по това крайбрежие, чиято основна задача е да помага на американците, като следи незаконните дейности на британци и европейци. Следователно ставаш опасен и за нашите домакини. Това е другата причина, поради която Кроудър си изкара яда на теб. Съгласен си, предполагам, че довеждането на една мисия до фаза на открити улични схватки, неизбежно ангажиращи полицията, не влиза в политиката на Лондон. Затова Кроудър промени решението си за изпращане на прехващачи тази нощ. Изчака да отговоря, но аз не можах да измисля нищо. Според мен той е прав, че те оттегля и те изпраща у дома. Поне ще бъдеш жив след мисията. Онази светлинка горе, светлинката в прозореца, угасна. Наблюдавах я и в главата ми се тееше мисълта, че що ме има там, ако не угасне, все някак ще успея да остана в Баракуда. Сигурно разбираш психическото ми състояние, скъпи приятелю. Седях редом с оперативния си ръководител в малкия черен микробус Шевролет, потънал в необятното пространство на тихите нощни улици. Бях изпаднал в крайно суеверие. Тишината се проточваше, затова го попитах. Какво се случи с Худ? В болницата е с мозъчно сътресение, нищо сериозно. Астредър. Полицията го арестува за превишена скорост. Казал им, че го преследва някакъв наркогангстер, който се припознал в него. Ще се оправи. Жал ми е за Пурдом. Ще му го предам. Кажи му, че бих искал да му оставя поне някаква посока, в която да тръгне. Откакто дойдох тук, не съм направил нищо, освен да се боря за живота си. Така че добре разбирам гледната точка на Кроудър. Сторих го. Не беше лесно, но трябваше да го направя заради протокола. Агент-детективът е най-важната фигура в една мисия и в критични моменти търсят личното му мнение. Това, което току-що казах, щеше да се запише като агентът оценява взетото от шефа на сигнали решение и напълно осъзнава необходимостта от него. От самия шеф на сигнали не очаквах подобни обноски. Би могъл да ме извика и лично да ми обясни положението, но вместо това просто бе казал на Ферис да ми нареди да напусна сцената на действието. Разбира се, Кроудър е притеснен и изобщо не му завиждам. При нормални обстоятелства не му липсва учтивост. След малко Ферис каза тихо. Последен доклад. Какво? Да. Замислих се за момент, за да се съсредоточа. Не е кой знае какво. Има една полицайка, която работи тайно в отдела за наркотици, казва се Моник Лакроа, лейтенант. Заела се е с Проктър с надеждата, че чрез него може да се доближи до шефа на мафията Туфексис. Тя потвърждава, че Проктър се е обаждал в посолството на Съветския съюз в Вашингтон поне веднъж. Може да ви помогне за намирането на Проктър и трябва да помислите дали да й дадете информация за връзките му с тръста. Иска да работи в ФБР.
Добре. Трябва ли ни магнетофон? Не. Това е всичко, което имам за теб. Проктър е носил в апартамента си метални кутии с видеокасети от студиото на Ньюсбрейк, някой е идвал да ги взима и по-късно ги е връщал. Лейтенант Лакроа твърди, че са съдържали ленти с търговски реклами. Добре е да си ги запишеш. Той извади от джоба си един миниатюрен саньо и натисна бутона за запис. Синкрест, Ханидю, казах му го буква по буква, дискрит, пицария, не пицарита, изчакай за момент. Трябваше да си припомня гласа й, тих и дрезгав, за да подпомогна паметта си. Orange Sunset, Tuxedo Junction. Прозорецът отново светна и с появяването на надеждата нервите ми в миг издрънчаха, докоснати от суеверието. Невероятно е, съвсем невероятно колко е чувствителна паяжината, която ни свързва с окружаващата среда. Някой там, горе, штраква един ключ и задейства нервната система на един човек тук, на улицата, скрит в малкия си черен микробус. Самото суеверие, разбира се, не заслужава и небрежна усмивка. Непознатият зад високия прозорец горе изобщо не е имал намерение да разгаря наново надеждата в гърдите на този нещастник. Просто иска да се изпикае. Това ли е? Моля. Да. Не, пропуснах една, помислих малко. Ямис. Ямис. От гърлото ми се изтръгна странен звук, вероятно нещо като сподавен смях. Ако има нещо, което ме кара да си падам от смях повече от празните приказки, това е фалшивият патос. Обърна очи към мен и каза. В по-добро състояние си, отколкото мислех. Имаше предвид, че като агент, току-що изхвърлен от мисията, комуто е наредено да си заминава вкъщи, аз не изглеждах готов да си прережа гърлото. Никога не съм бил по-добре, отвърнах натъртено. И какво е мнението ти за тези реклами? Убеден съм, че му беше ясно, но реши да ме остави аз да направя големия ход, което беше много благородно от негова страна. Отговорих му. Това може да е твърде далечен прицел, но ако успеете да изследвате тези реклами за сублиминално съдържание в зрителния или слуховия спектър на вълните или дори в двата едновременно, не е изключено да се натъкнете на неща от типа нагласувайте за джът в неограничен брой варианти. Ако това стане, може да изчислите, че тези програми са повлияли на поне 100 милиона от американското население. Той помълча известно време и после каза тихо. Ако се окажеш прав, това ще влезе в биографията ти като голямо постижение. Майната и на биографията. Не желаях потупване по рамото от онези отдавна навреми или за пенсия стари прадльовци с високо положение в иерархията. Исках мисията. Исках баракуда. Разбирам те, каза Ферис. Мислиш ли, че това е основната дейност на Проктър? Не. Разумен въпрос. По мое мнение той е започнал да употребява наркотици, станал е податлив и е бил завербуван от шпиони на тръста, за да им осигури достъп до някоя голяма телевизионна мрежа като източник на сублиминалните им сигнали. Извинявай, прекъсна ме Ферис и включи на запис. Ще повториш ли? Направих го и продължих. Мисля, че съветската връзка е започнала като зараждащо се приятелство между Проктър и агент на КГБ в Вашингтон, някой от онези, които обикновено се срещат по свърталищата за запой на хора от международния шпионаж, каквото е и златният хибискус в Майами. Според мен основната му дейност е да работи едновременно за тръста, като добре законспирирана мъша във висшите среди, както и за някого в Кремъл, който иска да контролира тръста без негово знание. Ферис изключи касетофона и поседя известно време, без да проговори. Аз не наруших мълчанието. Можех да му кажа още много, ако имах желание, но и без това в Лондон щяха да попитат за това при доклада в края на пътуването. Казвам в края на пътуването, приятелю, а не в края на мисията, моля те да разбереш разликата. Не бих казал, започна най-после Ферис, че си оставил пордон без посока. Това е много добър продукт. Главно предположение. Но от много опитен агент. Благодаря ти. Обаче все още основната цел на мисията е Проктър, а той продължава да ви се изплъзва. Поговорихме по въпроса още няколко минути, но нямаше смисъл и той прибра малкото саньо, сверихме си часовниците и каза. Ще остана в Майами, докато изпратят човек да ръководи пордон и после. Не се чувствай задължен, прекъснах го. Можеш да го ръководиш по-добре от всеки друг. Не е точно от моя тип. Ще инструктирам новия човек и ще се кача на самолета.
Погледна в трите огледала и слезе от микробуса, спря се за момент и се озърна надолу и около себе си с надеждата да намери някой бръмбър за настъпване. Всичките спят по това време на нощта, казах му аз. Остави ги на мира, за Бога. Погледна ме и дълбоко в очите му имаше едва доловим нечестив блясък. В 6.00 на летището, частни полети. Гледах го как се отдалечава по тротуара, висока и слаба като тръстика фигура, кичурестата му коса отразяваше светлината от лампите. Главата му отново беше наведена, озърташе се наляво и надясно, точно както съм го виждал да прави на Лас Рамблас в Барселона, на летище Тегел в Берлин и на Маки Стрит в Хонконг. Как ми се искаше да не закачат летите дребни боболечки. Призлява ми от пръщящия звук на тихото им пукване. След като се качи в тъмно синия Саап и потегли, аз изчаках малко, за да се уталожат мислите в главата ми. Постепенно страхът намаля, страхът, че ще се окажа изолиран, изоставен, откъснат от информационния пулт в Лондон и че не ми остава нищо по-важно за правене от едно преобличане и 2 часа дрямка, след което да отида до залата за частни полети на летището, да ме отведат и тайно да ме измъкнат от погледите, което е един завуалиран материален израз на изпадане в немилост. После се прехвърлих зад вулана, запалих мотора и потеглих, а когато преминах по край къщата с високите балкони, лампата в прозореца на спалнята още светеше. Спрях и бръкнах в жабката за карта на града. Намерих я и започнах да търся Чаканантар Роуд, след което пак потеглих, завих на изток, а после на юг с мисълта, че трябва да открия Паркс. Знам, че не го помниш, но чуй това, той е единственият ми шанс. Докато пее при Мадоната, операта не е завършила. 23. Пей. Това място ще свърши ли работа? Да. Вонеше на развалени яйца или нещо подобно, широките ниски вълни се спираха и ръмоляха тихо от едната страна на вълнолома. На водната повърхност зад парапета се бе образувала кора от разноцветен буклук. Няма да трае дълго, нали? Попита Ким. 24 часа. Ураганът ли е направил това? По-голямата част. Тя наведе главата си под разбитата града и клекна до мен. Носеше протрити, избелели от слънцето къси панталони. Тук вътре беше почти тъмно в сравнение с яркия утринен блясък на слънцето във водата. Напоследък това пристанище доста опустя. Предишните бури дадоха начало на разрушаването му, а хората започнаха да зарязват лодките си тук, онези, които още не са потънали. Идеята им е да ги потегнат, когато имат достатъчно време, но истината е, че не им стигат парите. Разрешават им да ги оставят там, без да плащат такса или нещо друго. Тя издърпа една разкована дъска и я запрати в наводнения трюм зад нас, после стана и отиде да работи върху затиснатата врата на кабината. Имаше 2 все още здрави койки, а тя бе донесла газени лампи и бурез вода. Тя спеше, когато й позваних тази сутрин на борда на буксира малко преди 5 часа от жилището на Паркс, но веднага каза, че ще ме вземе от бензиностанцията на Ексон, на 3 пресечки от пристанището, и ще ми намери укритие. Обадих се на Авис и им казах къде съм им оставил микробуса. В информациите ще ме обявят за изчезнал. Агент-детективът е задължен да изпълнява всички инструкции, освен в случаите, когато се сметне, че съществуват непреодолими пречки за това, потвърдени от администрацията в момента или с по-късна дата. Неявяването на среща на практика е нарушение на договора и ако някога успея да се върна в Лондон, ще трябва да отговарям пред нещо като следствие. От бензиностанцията Ексон не се обадих на Ферис, за да го информирам, че изчезвам, защото това щеше да го постави в неудобно положение. Формално от него се очаква да уведоми Кроудър, но той не би го направил. Просто ще приеме факта, че агентът му е тръгнал да действа на своя глава, но ще докладва на Кроудър единствено, че не съм се явил на срещата. Естествено, първо щеше да положи всички усилия да ме откаже от това решение и да ме убеди да изпълня нареждането, обаче нямаше смисъл да го занимавам с упражнение, което предварително е обречено на неуспех. А ако му бях казал какви са намеренията ми, щеше да опита всичко, за да ме спре. Малко след 6.00 часа, днес, оперативният изпълнител на Баракуда ще бъде обявен в информационния пулт в Лондон за изчезнал. Малко след това името му ще бъде отстранено оттам и заменено от това на Пурдом. В същото време един човек ще се спотайва в смръдливата каюта на една повредена шхуна на брега на Флорида и ще очаква идването на нощта с търпение на светец и съвест, на грешник,
час по час страхът в него ще се усилва и в края на дългия ден той с положителност ще разбере, че е полудял. Не мога да наема лодка, каза Ким, когато пак се върна при мен. Това ще ангажира други хора, което е нежелателно. Затова ще изкарам буксира в открито море и ще се помотая малко, за да разбера дали някой ме е последвал. Ако е чисто, ще се насоча обратно към някое пусто място край брега и ще вляза в залива още щом се стъмни. Тя седна на разбитата койка, докосвайки ме, голите й ръце се скръстиха върху коленете. Как ти се струва? Изглежда много добре. Предложих и неколко стотин долара, за да покрие разходите, горивото и трите урока, които трябваше да отложи, но тя ми каза, че и без това излиза често в открито море само за да отиде до там, а уроците не били нищо особено. Тази разходка ще бъде от мен, настоя тя, и това е единственият начин, по който можеш да я получиш. В горещата част от деня спах, събуждах се и пак заспивах. От време на време се чуваха гласове, но не отблизо. Това място беше като гробище, а и морски трафик нямаше. При вечер отворих една консерва сардини и ги изядох с парче хляб, пих малко чай от термоса, който ми бе оставила Ким. Кърваво-червеният остатък от слънцето постепенно избледня в размито сиво и после потъмня с спускането на нощта на досеяното с буклуци море. Долових недалечно скърцане на весла и после удар на дърво в дърво. Тя бързо се покатери на борда с боси крака, съвсем безшумно. Луната хвърляше пепелива светлина над залива, а отраженията играеха по дъсчения таван над главите ни. Не бях запалил лампата. Нямаше никой, проговори тя, докато идваше към мен. Абсолютно никой. Дланите й миришеха на нафта, на въже и водорасли, солта по ръцете й блещукаше като скреш на бледата светлина. Не бих поела риска, ако не съм напълно сигурна. Искам да кажа. Знам какво искаш да кажеш. Дишането й беше малко участено и тя се опитваше да го успокои. Поговори малко за приливите и отливите и за състоянието на морето, а накрая каза без особено желание. Добре, кажи, когато си готов. Според металния часовник в каютата на буксира часът беше 8 вечерта, когато пуснахме котва навътре в морето, няколко минути след 8, но сега времето бе изгубило значението си и не бързахме за никъде. На какво разстояние сме? Попитах аз. Горе-долу 2 морски мили. Нали така каза, че искаш? Радарът им хваща ли ни? Да, но сме само една точица. Не могат да разберат какъв плавателен съд е това. Морето беше мъртвешки тихо, светлините между нас и брега не помръдваха. Луната бе увиснала между мъглявите звезди, човек би казал, че нощта е безкрайна необятна сцена на вълшебство и магии, нощ, чието пространство е населено от орисници, вещици и творци на тъмни заклинания, изричащи проклятията си и творящи привидения от нищото. Казах ти, приятелю, при вечер ще разбера, че съм полудял. Ето, че нощта настъпи и разказът на лудия започва. Започва, разбира се, с ужасния порив да се обърна назад и да хукна към брега, да намеря телефон и да предложа да ме отведат като овца в Лондон. Я ли си нещо? Да. Не много, нали? Не. Малко сардина. Време е да отиваш до тоалетната. Когато се върнах, тя ми помогна да облека леко водолазния костюм и после я попитах. Добре, а какво ме очаква там? Чуха как си поема дъх. Ще започна с лошите новини. Те се хранят активно през нощта. В ретината им има много повече пръчици, отколкото кълбички и затова могат да виждат много добре на оскъдна светлина. Луната няма да ти е в помощ, макар че ти е нужна, за да виждаш какво правиш. Вдигнах предния цип и започнах да затягам каишките на глезените. Тя клекна в краката ми да ми помогне, ръцете й бяха бързи и сръчни. Нещата, които ги привличат, са светлината, шумът и резките движения. Предполагам, че това е валидно за повечето същества, така че не е нищо ново. Обаче внимавай, ако видиш да изхвърлят буклук от борда, и стой далече от него. Понякога се движат на глутници, както ги видя вчера, но 90% от нападенията са извършени от самотни акули. Атаката обикновено е директна, целенасочена, без преминаване наблизо преди това. Тя се изправи и започна да ми помага при слагането на бутилките и оборудването. Според статистиката, каквото беше всичко, за което говорих досега, само 1/3 от жертв. От нападнатите хора са казали, че са видели акулата. На това обикновено му казваме невидим удар, преди дори да забележиш нещо. За момент спря да говори, предполагам,
че се затрудняваше с някоя закупчалка или нещо такова. Достатъчно ми е да знам това, отговорих аз. Ти си. Привлича ги риба, движеща се на пасажи. Ако забележиш пасаж, или стой на страна от него, или плувай към него, за да го прогониш. Повечето удари са насочени към протегната ръка или крак. Опитай се да запомниш, че трябва да плуваш с почти долепени плавници, да махат съвсем бавно, ръцете да са плътно прибрани до тялото. Моля се на Бог. Каза тя и прекъсна, но през останалото време успяваше да говори почти нормално, с леко приглушен глас. Кое е най-доброто оръжие? Ще стигна до това. Тези същества имат големи обонятелни торбички и чувствителността им към миризми е много остра. Едно изследване, проведено в Института Лърнърс, показало, че една акула може да подуши една част сок от рибатон в 25 милиона части морска вода. Щом подушат нещо интересно за тях, обръщат се срещу течението и го нападат. Ето защо, ако усетиш, че има някакво течение, и видиш акула в посоката, от която идва то, ти си в по-изгодна позиция, що се отнася до миризмата ти. Знам, че едва ли ще ти се наложи да приложиш нещо от това, но ако възникнат неприятности, то ще ти дава кураж. Беше застанала пред мен и закопчаваше последната каишка от самара на бутилките, очите й ме наблюдаваха в светлината, идваща от големия компас, зелените ириси променяха цвета си, бяха по-тъмни, отколкото съм ги виждал преди, по-наситени. Мина ми мисълта, че ме гледа може би за последен път, но ако и се въртеше подобно нещо в главата, сигурно грешеше, разбира се, че грешеше. Удобно ли ти е всичко? Подхвърлих Самара малко по-нависоко с рамене и тя притегна хлабините с закопчалките. Сега добре ли е? Отлично. Тя се отдалечи и донесе от каютата един метален цилиндър, боядисан в черно, с лостче като на пожарогасител. До сега бяха все лоши новини, както казах. Това е единствената добра, с която разполагаме. Представлява концентрат от риба Мойсеев Сандел. Изпуска течност, подобна на мляко, но токсичността е достатъчно силна само ако се впръска в устата на акулата. Закопча го на лявото ми бедро. Само не забравяй, че го имаш. Удобно ли ти е всичко? Отговорих утвърдително и отидох до парапета. Тя придържаше екипировката, докато се прехвърля от другата страна и застанах с гръб към морето. Погледнах към нея нагоре и тя неочаквано ме дари с чудотворна кратка и светла усмивка. Пуснах се, бутилките се удариха във водата и разпръснаха мехури като вуал от бяла дентела. Обърнах се и заплувах. Огромна и дълга сянка се спускаше под повърхността на водата. Бях чул някой да казва, че е с водоизместимост 2000 тона, с размери на разрушител. Изглеждаше дори по-голяма. Очертанията ясно се открояваха във водата на фона на игривата лунна светлина, нарушавани от време на време от ято риби, които се тълпяха около двата гребни винта на кърмата, проблясваха при всяко обръщане, потъмняваха и пак проблясваха с хипнотизираща бързина. Долавяха се шумове, неясни, но недалечни, звуци от генератори, гласове, музика. Толкова слаби на моменти, че сякаш бе абсолютно тихо. После, когато течението смени посоката си и аз се издигнах над повърхността под тъмния наклон на кила, те се усилиха. Вече не се чуваше музика, на палубата нямаше купон или нещо подобно, мисля, че идвала от някое радио в каютите на екипажа в задната част, от към която бях приближил целта си, моторната яхта Контеса. Залових се за работа незабавно, закрепих първата на десния борт, на стъпка над водата. Магнитът се оказа толкова мощен, че тя издаде рязък кънтящ звук, когато полето му я привлече към корпуса с силата на удар с чук. Не бях подготвен за това. Не ми хареса. Дори една голяма риба, движеща се бързо, да се удари странично в корпуса при обръщането си, не би произвела шум като този. Според мен вътре трябва да са го чули, хората в трюма сигурно са го чули. С помощта на плавниците се смъкнах ниско, за да огледам обстановката. Подводното течение люлееше долната половина от тялото ми и не се чувствах удобно. Когато погледнах по дължината на корпуса, отново видях пасажа, ято от 200 или 300 дребни рибки проблясваха като сребро, когато се обръщаха и обръщаха с бързина, правеща ги да приличат на зрителна измама. Привлича ги риба, движеща се на пасажи. Ако забележиш пасаж, или стой на страна от него, или плувай към него, за да го прогониш. Тук бях на сигурно място, делеше ни цялата дължина на кораба.
Друго движение не се забелязваше никъде освен мехурчетата, издигащи се от растителността на дъното. От носа, недалеч от мен, висеше веригата на котвата. Приличаше на гердан от черни перли под филтрираната светлина на луната. В другия край двата винта приличаха на тъмни разцъфнали цветя с посребрени по краищата закръглени листчета. Луната огряваше левия борт така, че едната половина от корпуса беше тъмна, а другата се сливаше с фона на морето, защото я осветяваше само отражението от водата с почти същата яркост и тя едва се различаваше. Придвижих се бавно към другия борт и подложих едната си ръка върху боядисания метал с обърната към мен длан. Поставих следващата капсула върху нея, обаче магнитът бе по-силен, отколкото предполагах, и трябваше доста да се потрудя, за да издърпам ръката си на свобода. Когато успях, отново се чу леко удар като от чук при срещата и с металния корпус. Трябваше да измисля нещо по-добро. През следващия половин час, или нещо подобно, поставих още 4, като използвах парче плат, за да омекотявам звука. После се потопих, за да огледам обстановката отдолу, и видях акулата. Беше на разстояние колкото половината дължина на кораба от мен и ме гледаше, без да помръдва, сив цилиндър, дълъг 3,5 метра, леко сплеснат хоризонтално. Стоеше малко под повърхността. Трудно бих забелязал посребрения силует, ако не беше толкова голям. После тя се размърда. Мина към другия борт, а след това отново зае позиция на по-малко разстояние от мен, но все още не много близо. Гледаше към кърмата и не предприемаше нищо. След малко дългата опашна перка рязко се раздвижи и акулата се стрелна по дължината на корпуса, забивайки се в средата на пасажа, преди рибите да имат време да се пръснат. Сякаш се счупи голямо стъкло и от средата му се разхвърчаха множество малки парченца. Намирах се някъде около средата на кораба и трябваше да се придвижа към кърмата. Акулата се бе обърнала и стоеше с лице към мен, но на безопасно разстояние. Това, което бе останало от ятото, отново се събираше в група и проблясваше във водата близо до корпуса, очевидно неспособно да си извади поука. Кожата ме засърбя, нервите ми се разтрепериха, избиваше пот, нещо неочаквано. Бях свършил повечето от работата си тук, долу, на спокойствие, без особени грижи, като изключим шума от залепването на магнитите, но сега нещата се промениха. Знам, че едва ли ще ти се наложи да приложиш нещо от това, но ако възникнат неприятности, то ще ти дава кураж. Дойде време да си припомня и другите неща, които ми беше казала. Придържах ръцете си плътно до тялото и краката прибрани един до друг. Застанах близо до корпуса. Водата се движеше толкова слабо по край ръцете ми, че не бях сигурен дали изобщо има течение, но ако имаше, аз се намирах след проклетата твар и тя не можеше да ме подуши. Обаче можеше да ме вижда, тя беше казала, че виждат добре и на оскъдна светлина, а луната светеше достатъчно ярко през бистрата вода, за да очертая ясно тръбната перка на акулата дори и от такова разстояние. Виждаше ме много добре. Поставил си 6 от тези неща. Тръгвай си вече. Трябват 8. Паркс препоръча 8. 6 са напълно достатъчни. Изчезвай, докато още можеш, за Бога. С паника няма да стигнем до никъде. Няма да мърдам от мястото си. Само че не беше лесно. Не беше лесно, приятелю, да гледам в очите тази всяваща ужас двутонна убиваща машина. Преди да се стрелне внезапно напред и да удари пасажа като ракета, тя стоеше неподвижно както сега. Точно както сега. В името на Исус Христос, измъквай се, измъквай се, измъквай се. Пот се стичаше по кожата ми под леководолазния костюм, сърбеше ме, предизвикваше желание да се размърдам, да ущипя плътта под гумата, единственият начин за почесване. Но нека бъдем реалисти, нищо особено не се е променило, като се размислиш. Знаех предварително, че е опасно, знаех, че Ферис ще се опита да ме спре, ако му бях казал какво имам намерение да правя, знаех, че в края на този дълъг ден ще усетя как полудявам, че когато тя ме дари с онази прекрасна усмивка, след като с усилие събра цялата си смелост, за да го направи, когато ми показа тази светла блажена усмивка, тя не считаше шансовете ми за големи, досещаше се, че най-вероятно вижда този горделив и амбициозен луд за последен път, и с много воля успя да му предложи всичко от живота, което бе по силите й, нежното прощаване, благословията на нейната женственост. Знаех всичко това. Само че някъде по пътя, както се казва, се изкуших да мисля,
че тук, долу, в крайна сметка всичко ще мине гладко, а колите няма да дойдат, няма да ме открият, няма да решат да похапнат набързо с дръзкия смешник, голямата паст няма да се отвори, огромното туловище не ще се извърти, насочено от опашката за убийствения удар на затварящите се челюсти, превръщащи плътта в кайма, а костите. Махай се, махай се, за. Опасявам се, че май малко се отплеснах, но ако не беше така обезумял от страх и не ми се налагаше да търпя малодушното ти хленчене, щях да мисля по-спокойно. Да мисля. Движи се съвсем бавно, загребвай само с плавниците, дръж ръцете си долепени до тялото, премествай се към кърмата, към тази огромна сива риба с мънички очички, придържай се близо до корпуса, плътно под него, все едно си част от машинариите на кораба, нищо живо, нищо от плът и кръв. Челюстите заиват широко и тя. Спокойно, момче, дошли сме тук, за да го направим и ще го направим. Под тага деличка. Не обръщай внимание, не обръщай внимание на сърбежа. Побъркваме. Не обръщай внимание. После тя се размърда и стана огромна, докато преминаваше покрай мен и отново се вряза в пасажа. Разхвърчаха се малките парченца. Вцепених се, дъхът ми заседна в гърлото, чувствата ми блокираха, стоях неподвижно. Част от машинарията, нищо живо като дребните рибки малко по-натам, част от тях премазани, но изпаднали от огромната като пещера уста изплуваха нагоре с странен вид, а кръвта им оставяше дири под лунната светлина. Някъде се хлопна врата, издрънча метал и светлината се примеси с движещи се хаотично надолу неща. Докоснаха сребристата повърхност и разпръснаха малки мехурчета, някакви неща, не знам какви, мисълта ми беше прекалено заета с акулата, която пореше водата с носа си. Нещата продължаваха да се спускат надолу, заобиколиха ме. Обелка от ябълка се движеше срещу маската на лицето ми. Обелка от ябълка? Богородице! Нещата, които ги привличат, са светлината, шумът и резките движения, обаче внимавай, ако видиш да изхвърлят буклук от борда, и стой далеч от него. Черупки от яйца, пилешки скелет, обелки от картофи, всичко плуваше около мен и аз започнах да се придвижвам напред, като се стараех да се придържам хоризонтално плътно до корпуса, но бях прекалено близко и бутилките с въздух издрънчаха в металните плочи, а аз замръзнах и зачаках шокът да премине. После сведох глава и се спуснах малко по-ниско с няколко удара на плавниците, без да се оглеждам къде се намира акулата, защото това би означавало да се обърна, а аз не исках да се обръщам и да се движа повече от необходимото. Голямата сива риба сега беше зад мен, но не знаех на какво разстояние. Само една трета от нападнатите хора са казали, че са видели акулата. На това обикновено му казваме невидим удар. Но ненадейно тя се оказа пред мен, малка, в далечината. Не бях я забелязал да минава покрай мен. Сигурно е. Две. Акулите са вече две. Плавателен съд с такива размери, предполагам, привлича вниманието им през нощта, когато се хранят. Клетките на паметта в тези мънички мозъци механично ги насочват към буклуците. При такава обилна светлина. Три. Четири. Стесняваха кръга от към безкрайното водно пространство, на където и да се обърнех, а голямата зад мен премина на разстояние от няколко метра. Плувах плътно до корпуса и се правех на част от него. Този път звярат не се ускори, знаеше, че буклукът не се разпръсква, когато го атакуват. Още две, не, три се приближиха много по-бързо и се нахвърлиха на буклука в съревнование, отъркваха се една в друга, обръщаха се рязко с зейнала паст и поглъщаха всичко, до което се доберат. Металната врата издрънча отново и още буклук прошари повърхността, първоначално тъмен, а после заблестя на светлината, докато потъваше. Четирите акули. Петте се нахвърлиха като кучета през буклука. Една от тях се отдели и се отърка във витлата, разтвори челюсти да нападне всичко. Всичко, което има форма въобще. После се обърна много бързо и налетя стремително към мен. Останах неподвижен колкото можах по-дълго и в миг се озовах пред зейналите челюсти. Вдигнах цилиндъра и стиснах лоста. Почувствах как грубата кожа остъргва рамото ми. Токсичната течност образува млечен облак във водата, опашката ме удари и бутилките с въздух издрънчаха в корпуса на кораба. Ради Господа Бога, изчезвай! Махай се! Положението не беше добро. Получих известно сътресение. Ударът бе в главата, но осъзнавах какво става, макар да не ми беше кой знае колко интересно. Във водата пред мен имаше кръв, алено червена.
Вероятно някоя от тях бе нападнала друга, полудяла от възбуда. Изобщо не ме интересуваше дали. За Бога, махай се, махай се. Да, това бе гласът на разума. Наведох се надолу и се обърнах, загребвайки сплавниците. Сега водата пред маската беше чиста. Колкото може по-бързо сега. Да, обикновено му казваме невидим удар. Запази хладнокръвие. И така нататък. Отново кръв. Цялата околност проблясваше и вреше под лунната светлина, защото те се въртяха в кръг точно зад кърмата на кораба. Ивицата от токсин все още стоеше като млечен облак, кръвта беше повече от преди, алена мъгла. Объркал си посоката, не би трябвало да ги виждаш повече, не се движиш направо. Да, това беше вярно, аз блуждаех, явно не можех да се управлявам съвсем добре. За Бога, обръщай се. Обръщай се и се движи направо. Завъртях се с загребване на едната ръка. Видях пред себе си бистра вода. Вече се движех по-бързо, малко ми се проясняваше, онова чудовище ме блъсна като влак и ми беше притъмняло пред очите. Мрак, музика, музика в полукълбата. Невидим удар, ето какво се бе случило. Сега организмът ми инстинктивно се опитваше да работи, очите още се държаха отворени и търсеха чиста вода, равновесният апарат във вътрешното ухо се нормализираше, нагаждаше се, но във водата все още се долавяше червенина, а краката не искаха да се движат. Слепият удар бе разкъсал водолазния костюм при рамото и бе наранил кожата. Краката не се движат. Трябва да бягаме. Краката ми просто лежат във водата. Раздвижи ги. Трябва. Трябва да живееш. Отново се движим напред, с бавни махове на плавниците. Истината е, че от две възможни неща ще се случи само едното, или ще продължа да се движа и ще оставя зад себе си лудежкия танц на големите сиви, окървавени риби, или някоя от тях пак ще се нахвърли върху мен, като този път използва челюстите си по-сполучливо и ги затвори върху тялото ми, ще ме разлюлее, ще ме натруши, а ръцете и краката ми ще стърчат неприлично от огромното туловище като краката на жабата, която веднъж видях в устата на един златист шаран. После ще бъде написано «Финис», «Финито», на последните страници от живота на този човек. Размърдай ходилата, продължавай да се движиш. Философията, един пристъп на евтина философия, в това полусъзнателно състояние, съгласен съм, няма да ни отведе до никъде. През маската пред очите ми продължаваше да се вижда чиста вода и аз изплувах леко нагоре, показах се на повърхността и силната лунна светлина блесна в очите ми. Беше ми казала, че фарът на Корал Рок ще ми бъде ориентир на изток. Видях го, червено око, мигащо в нощта. Когато обърнах глава назад, светлините на моторната яхта плуваха над морето, вече на доста разстояние от мен. Бях отишъл по-далече, отколкото си мислех. Отново се спуснах надолу, за да плувам още известно време под водата. Вече усещах краката си по-силни, а главата ми се проясняваше. 6 парчета. Бях поставил само 6 вместо 8, но рибите дойдоха и нямах избор. Може и 6 да стигнат. Да се надяваме. Пей сега, госпожо. Пей, госпожо. 24. Бомба, на тях им е добре. От 3 седмици не съм спал с жена, заработили ни мислят. Цял ден. Не съм го виждал, сър. Каза, че отива на палубата. Седяхме тук цял ден. Попитах го. Колко време ще издържат тези батерии? 36 часа. Това е нормалната им трайност. Работеха от полунощ, а сега беше 7 вечерта. Работили са 19 часа. Оставаше ни време до утре на обяд. Та съдията го пита, тогава какво те кара да обираш банки? А този му отговаря, ами там са парите. Смях. Телевизионна програма. Не спирах да трепера. Не знам дали Паркс беше забелязал. Приличаше на треска, но без температура, на стинка, ако изобщо беше нещо, кожата ми лепнеше. Имах кавгаским, беше казала, трябва да влезнеш в болница за известно време. Шокът трябва да се лекува. Лечението на един шок е толкова важно, колкото и лечението на опасен за живота кръвоизлив. Знам това, защото съм учила и съм виждала какво става, ако хората пренебрегнат шока. Той може да убива. Най-лошото бе, че тя вероятно си мислеше, че продължавам, за да се перча, а не беше така. Изобщо не беше така, приятелю. Бих дал страшно много, за да се отбия в някоя болница и да се просна на едно легло с хубави чисти чершафи, нежна сестра да бърше трескавото ми чело и да държи ръката ми. Страшно много.
Само че ако си спомняш, това беше последната ми възможност да завърша баракуда, колкото и да е крехка и отчаяна. Ще разговаряме за това на срещата. Апостолос не желая да се казва каквото и да е преди нея. Трябва да се пазим от предубеждения. Апостолос Симитис. Достигащите до магнетофона гласове не винаги бяха така разбираеми. Те идваха през маса несвързани и пречещи си звуци, други гласове, музика, пукане на статично напрежение, преплитане на каналите на шестте предаватели, а Паркс правеше всичко, на което е способен, за да ги раздели и режисира, преди да стигнат до лентите. Седеше като паяк по средата на гъста редица от оборудване, усилватели, модулатори, баланс регулатори на входящите канали, аудиомонитори с непрекъснато играещи индикаторни стрелки за силата на сигнала. Беше започнал да режисира и записва още в минутата, в която съм поставил всеки предавател и съм натиснал бутона под гумената изолация. До момента, в който дойдох тук, в 3 часа тази сутрин, той беше напълнил 3-6-10 минутни ленти с нищо особено във вид на говор. По-голямата част от екипажа и пътниците бяха заспали. Добре си, нали? Попитаме той. Отлично. Значи забелязал е треперенето, но това не беше всичко. Когато влязох тук, сигурно съм приличал на претърпял автомобилна злополука. Тя беше казала, че загубата на кръв не е критична, но превръзките ще трябва да се сменят след 12 часа. Онова същество беше разкъсало ръката ми по цялата дължина на длакътя, оставяйки трицепса открит. Не съм лекар, каза тя, и може да ме обвинят в престъпление за това, че правя медицински манипулации върху теб, без дори да съобщя за това. Не мисля, че шокът се дължеше на раната. Причината беше в нежелаещия да ме напусне ужас от това, че бях там, под громадния тъмен силует на плавателния съд, който похлупваше голяма площ над главата ми, а онези проклети зверове налитаха към мен от откритата безкрайност на водата като ангели на смъртта. Още чай. Казах да. Самият той изглеждаше доста зле. Не беше спал, откакто започна радиопредаването преди 19 часа. Не беше почивал, защото му казах, че не бива да пропускаме нищо, нито дума. Не ти ли се яде нещо? Не. Не желая да те прекъсвам. Струваше ми се, че вече никога няма да ми се прииска да ям, до такава степен ми се гадеше. Седях като размазан в големия разкривен фотьойл, миришех на йод и бог знае какво друго. Обикновено кучето лежи там, беше казал Паркс, но сега съм го затворил в кухнята. Не трябваше да влизаш тук, мили. Този кораб е страшно малък. Казах ти, че ще идвам в твоята каюта, когато е възможно. Това беше на френски. До сега бяхме чули да се записват английски, френски, немски, руски и японски. На борда имаше 5 жени, 3 от тях секретарки. Чухме да назовават няколко човека с имената им по време на разговори. Такао Сакамото, Симитис, Делафоа, Лорд Джоплин, Ейбрахам Левински, Стилус фон Бринкерхоф. Бяхме чули само първите имена на жените, с изключение на мадам Сан Рафаел. Той каза, че ще дискутират подобни неща на срещата. Не успях да го отклоня от решението му. Паркс ме гледаше и аз кимнах. За трети път чувахме да споменават за среща. Иска ми се да уточнят кога, казах му аз. Това ли търсим? Някаква среща? Търсим всичко, до което можем да се доберем. Ясно. Тонът му показваше, че явно ме мисли за твърде потаен, че го изолирам, а то си беше вярно. Всеки записан звук, идващ от контеса, беше по същество свръхсекретен, с изключение на интимните разговори. Ако батериите издържат достатъчно дълго, за да чуем плановете за срещата, то тогава ще имаме материал не по-малко ценен от доклада, който Ерика Кембридж бе измъкнала от борда на яхтата. Би ни дал пълното решение на баракуда. Ако получим това, на което се надявам, казах аз, ще поискат да дойдеш с мен в Лондон за специален доклад. Считай, че този материал може да бъде предаден само устно и единствено на шефа на бюрото. Разбираш ли какво казвам? Майко мила. Чайникът свиреше и той каза, слушай, можеш ли? Стой си на мястото. Станах и тръгнах към табуретката, върху която бе устроил временната кухня. Но таванът внезапно се наклони косо към мен и аз спуснах ръка зад себе си, за да омекотя падането. Лежах на пода и слушах непрекъснатия поток от пръщене и гласове. Паркс се изправи от стола пред оборудването, а аз му казах да седне и да продължи работата си, защото не бива да изпускаме. Около мен всичко заплува, кухнята заплува.
да не изпускаме дума, нито дума. Станах и опитах отново. Трябва да хапнеш нещо, каза Паркс. Намерих малко хляб, направих чая и се върнах на фотьойла. Попитах го. Искаш ли хляб? Не точно сега. Седеше като джудже върху чадърчето на гъба, с изпито от умора лице, очите му премигваха, докато наблюдаваше индикаторите, а аз му предложих само хляб. Горката малка мравка. Още щом почувствам леко подобрение, ще отида да потърся яйца или нещо друго. Той трябва да бъде елиминиран. Но как може да стане това? Туфекси го охранява. Туфекси се в наши ръце. Ще бъде натоварен с задачата да изкорени престъпността на целите Съединени щати след установяването на новия ред. Ще постъпи, както му кажем. Получи се смесване на сигнали, което разми гласовете, после малко се проясниха. Вече е много опасен. Използвахме го да обработва записите на подбрани реклами от студиото и всичко беше нормално, но после Апостолос го доведе на яхтата и му гласува прекомерно доверие според мен. Сега той е запознат с много съществена информация за целия проект, а поведението му става малко нелогично, както вероятно сте забелязали. Бринк е съгласен с мен. Ще му позволим още веднъж да слезе на брега и ще дадем указания на Туфексис. Това ще. Но не по-късно от. Двамата с Паркс се бяхме надвесили над конзолата с уредите, но прашенето връхлиташе на оглушителни вълни. За Проктър ли говорят? Така изглежда, отвърнах аз. Паркс знаеше за него, Ферис го беше изпращал да претърси апартамента му за подслушвателни устройства на следващия ден, след като той се омете оттам. Не се изненадах, че са решили да го отстранят. Последния път, когато разговарях с него, той изглеждаше опасно близко до ръба, психическата му устойчивост беше разклатена от кокаин и сублиминални внушения и сигурно вече е готов да рухне. Ти ме доведе на яхтата като любовница, баптист, а не като слугиня. Искам да поспя, ако обичаш. След това. Иначе. 8. Часът е 8 вечерта. В 9 Паркс ми показа как да регулирам звука и селекторите, за да записвам всичко, идващо по отделните канали, и отиде в кухнята да приготви сандвичи с яйца и кафе. Към полунощ се почувствах по-силен и смених Паркс, за да дремне един час. Потокът от сигнали вече съвсем изтъня, съдържаше главно лични разговори и откъс лечен говор от към мостика. Спах от 2 до 6 и после прослушах единствената лента, която Паркс каза, че може да ме интересува, но тя нямаше нищо общо с проекта и само веднъж се споменаваше среща, без да се посочва някакво определено време. При това положение те упълномощавам изцяло да уредиш прехвърлянето. Ако искат да оспорят офертата ни за 3,5 милиарда щатски долара, готов съм да изслушам контрапредложение, но долната граница не бива да пада под 3 милиарда и четвърт. Извикал съм Винер да дойде днес, за да чуя мнението му. На сутринта. Изглежда, не е много добре, каза Паркс. Страшно ми се иска хората да не казват само очевидното. Разбира се, че не беше много добре, майка му стара, при положение, че ни остават 2 часа, докато тези проклети батерии се изтощят. Да не си мисли, че не ми е ясно положението? Онези противни зверове връхлитаха към мен с широко отворени челюсти и вселяваха в мен страх от Бога, а какво постигнахме накрая? Нищо, което си струва да занеса на Ферис. 11. Часът е 11. Почти всичко беше без стойност. Разговори за устройство на корпорации и агресивна търговска политика, откъси от телевизионни беседи и неприлични историки под палубата, идиотски ритъм на хеви метал, покачването и падането на индекса Dow Jones по финансовите емисии, дълги дискусии по въпроса разумно ли е или напротив, да бъде попитан Ватиканът желае ли ограничено участие с цел да убеди южноамериканските държави да приемат предложеното им статукво без излишни бунтове. Нищо не можех да използвам, не се споменаваха цели, никакви намерения за незаконни действия, никакви материали за опоручаване на предстоящите избори, нищо за Матисън Джът, нищо за московската връзка, нищо. 12 по обяд. 15 минути по-късно Паркс каза. Първата започва да заглъхва. Човъркаше един потенциометър и наблюдаваше индикатора. Батериите ли? Да. Не можеш ли да я усилиш? Едновременно с това ще се усилят и всички вредни шумове. Затворих очи, за да спра ярката светлина, проникваща през шторите. Ръката ми бе започнала да пулсира.
Спомних си, че Ким ми каза да сменя превръзката след 12 часа. Даде ми и някакви антибиотици, но не ги пих, защото исках главата ми да е бистра. Или обратното. Испания, разбира се, трябва да бъде поканена. 20 минути след пладне започна да заглъхва следващият предавател и се загуби. Рапани. Превръщаха се в обикновени рапани, залепени за корпуса на моторната яхта Контеса, около която в проникващата под водата светлина блещукаха ята малки рибки, а веригата на котвата висеше като гердан от черни перли. Нека да ви посоча по-особените моменти, за да ги разгледаме в подробности по-късно. Главният агент естествено е Гордън Шафер. Това бе гласът на Апостолос Симитис. Убедихме сенатора Джът, че Шафер е повече от подходящ да заеме поста на негов първи съветник в Белия дом. Задачата на Шафер ще бъде да монтира радиопредавателите в самия овален кабинет, за да поставим президента Джът под непрекъснатото влияние на нашите директиви. Паркс, задръж това. Не го изпускай. Ако свършат батериите, нищо не може. Добре, добре. Бе настанал моментът за молитва от все сърце. Хелстром е пресметнал, че ще са необходими някъде около 12 месеца непрекъсната сублиминална сугестия, за да вградим главната схема в подсъзнанието на президента и ако това ви се струва прекалено дълъг път, трябва да си спомните, че промените, които предвиждаме в обществените взаимоотношения на човечеството, са по-значителни от всичко виждано досега от началото на човешката история. Тънък лъч светлина се промъкна от шторите към балатума и в него се зареяха дребни точици прах, които светваха внезапно и угасваха, след като го прекусят, микроскопично подобие на съзвездие, в което всяка звезда се движи от светло към тъмно, от живота към смъртта. Трябва да имаме предвид, че в Кремъл има известни групировки, на които, меко казано, не може да се разчита да подкрепят с влиянието си нашия проект. Започваме да подозираме, че англичанинът Проктър може би се опитва да злоупотреби с доверието ни и да работи за тези групировки в ролята на това, което се нарича двоен агент. Споразумяхме се да ликвидираме този проблем при първа възможност. Последва пауза, остана ни само потокът от статично прашене и смущения. Погледнах към Паркс. Започваме да ги губим, каза той. Увеличи звука. Да шуми или каквото ще. Не изпускай звука. Джоплин, можете ли да ни уверите, че Великобритания ще се присъедини към нашите планове? Мога да ви уверя, че щом президентът Джът убеди Съединените щати и края на войната с, няма да има избор, освен да се присъедини. За Европа ще е невъзможно да остане на своите мащабните размери на това начинание, но при положение, че можем да приемем без да интересите на военните, когато компромис начало. Само ако. Шумотевица. Оглушителна шумотевица заля стаята, когато Паркс спусна усилвателите до край и отправи поглед към мен. Вдигнах ръка и той изключи канала. Остави другите да работят, докато издържат, казах аз. Можеш ли да започнеш през това време да правиш копия на тази? Колко? 6. Не е проблем. Последният предавател заглъхна малко след 1 часа, Паркс чукна един бутон и вече чувахме само как кучето дращи в кухнята да излезе. Звучи като доста сериозен материал, каза колебливо Паркс. Това ли ти трябваше? Предполагам, че съм бил малко замаян и все още не съвсем способен да оценя какво има на онази лента, защото казах само. Какво? Да, струва ми се. Слушай, има ли начин този всичкият материал да бъде изтрит тук или по пътя? Ще се погрижа. Ще ги поставя в екранирана кутия, ако това имаш предвид. Да, направи го. Точно така. Работи върху тях, все едно че са заредена бомба, защото в голяма степен са точно това. Половин час по-късно го попитах мога ли да използвам телефона и той ми показа къде се намира. Дори не се бях опитвал да пресмятам риска, но естествено някъде в дъното на съзнанието си разбирах, че е ужасен. Това беше работа, която трябваше да се свърши, така че в известен смисъл нещата се опростяваха. 25. Момичета, черният кадилак стоеше до бордюра вече над 15 минути, без никой да слезе от него. Улицата беше тиха, с жилищни сгради. Имаше други паркирани коли под лампите или в сенките между тях. Бях пристигнал преди 30 минути. След като вече бях дошъл, можех само да чакам. Исках да видя лицето му, да съм сигурен,
че е тук. Ако не беше вътре, ако в черния кадилак имаше някой друг, щях да сляза от колата и да закрача надолу по улицата под нечий обстрел. Това ми беше ясно. Преди час наех един Линкълн от Авис, не търсех нищо бързо, понеже няма да ходим никъде, просто кола, която Проктър би забеляза лесно, ако дойде. Очаквах. Обадих му се по телефона от апартамента на Паркс и му предложих среща. Не зададе въпроси, той е професионалист и знае три неща. Първо, че не се опитвам да го измъкна от контеса и да го вкарам в капан, защото нямах надежда за успех при тежко въоръжената охрана, която Туфексис ще разположи по негова молба. Второ, не бих предложил среща, ако няма да му кажа нещо, което го интересува, и то в такава степен, че ще реши да пощади живота ми. Трето, че съм готов да предоставя същия този живот в ръцете му, иначе изобщо нямаше да бъда тук. Оставаха 6 минути до уговореното време. След 6 минути щях да разбера какво е намислил да прави, а вариантите бяха само два. Той или седи в кадилака и ще прекоси улицата, за да се срещнем, или ме е излъгал, че ще дойде, като е казал на Туфексис, че трябва да бъда убит тук и в този час. Ако в следващите 6 минути се опитах да се измъкна с колата, щях да отнеса един залп още преди да съм изминал 15 метра. Същото щеше да стане, ако тръгнех нагоре по улицата и Проктър не е тук. Кадилакът беше пристигнал с ескорт от 5 коли, две от които бронирани, с по-широки колонки между вратите от стандартните модели, с цветни стъкла, масивни предни брони и гуми за тежък терен. 5 минути. Дори ако е тук и се срещнем и разговаряме, може да не прояви интерес към това, което му казвам. Може да не повярва, да го обори или да не обърне внимание, а когато си тръгва, да даде сигнала за убийството, не би оставил възможност като тази да отлети. 4 минути. Съществуваше и друг риск. Дори ако това, което му кажа, му направи впечатление и го заинтересува до толкова, че да ме остави жив заради собствения му интерес, той може да се окаже до такава степен безнадежден, натъпкан с сублиминални указания или пък опиянен от кокаина, че да се държи нелогично, каквото вече са го забелязали да прави на борда на Контеса, ако се съди по записите. Мисля, че други рискове нямаше. Може да е имало, но да не съм ги предвидил. Вече бях много изморен, опасно изморен и си играех с късмета. Вече не можеш да се измъкнеш, дори и да искаш. Знам, млъквай. Заклещен си в капана. Нямаше друг начин. Остави ме на мира. В мига, в който излезеш от колата. За Бога, остави ме на мира. Познато усещане. 3 минути, 2, 1. Познатото усещане, мраз около гръбнака, космите по тила се изправят, дишането става по-бързо и пулсът се участява. Вече толкова пъти съм го изпитвал, но не можах да свикна с него. Винаги се чувствах зле, устата ми пресъхваше, очите ми готови да трепнат при най-лекото изпращяване на клонче или изскърцване на врата, или штракването на затвора на пушка. 30 секунди, времето се проточва, почти спира. Часовникът на таблото показва 9. Часът е 9, а няма никакво движение, никой не слиза от черния кадилак. Да речем в 9, бе казал той и аз се съгласих, а сега е 9, определеният час. Сега от мен зависи колко дълго ще чакам, преди да разбера, че не е дошъл, преди да взема решение да сложа край, като запаля мотора и потегля, подлагайки се на залп от смъртоносна градушка, финито, в края на краищата ти се оказа глупак. Можеше да си отидеш вкъщи, бяха ти приготвили самолет. Градушката раздробява предното стъкло, забива се в карусерията, в главата ми, в лицето, в дробовете. Глупак. В крайна сметка ражда се по един човек на всеки. Едната врата на кадилака се отваря. Не е задължително. Не е задължително да бъде Проктър. Просто някой от хората на Туфексис. Само един. Слиза само един човек, тръшва вратата, поглежда насам и тръгва. Проктър. Ръцете му висят свободно отстрани. Не виждах лицето му, но разпознавам хората по походката им и това беше Джордж Проктър. Слязох от колата, затворих вратата и тръгнах по тротуара, като вдигах краката си с усилие. Трябваше да използвам волята си, за да ги повдигам и спускам надолу, чувствах се като марионетка. Дали ми личеше? Чувствах се като марионетка с отпуснати конци. Стъпка по стъпка, стъпка по стъпка. Ще стигнеш. Тук там е листа под краката ми. Дърветата образуваха висока зелена вълна на фона на осветеното от града небе. Сенките бяха достатъчно тъмни, за да скрият.
Ще трябва да бъдеш послушен, каза Проктър и спря пред мен. Какво? Казах ти да дойдеш сам. Не чуваш добре. Разглеждаше ме, тъмните му очи блещукаха под присвитите клепачи, пълните устни се изкривиха в фалшива усмивка. Май не си много добре. Обикновено разстройство. Не се засмя. Нямам много време. Отидох и облегнах гърба си на металната градинска ограда. Цъфналите хибискуси изглеждаха червени под светлината от лампите. Повдигнах единия си крак и го подпрях на ниската каменна основа. Как да започна? Откъде да започна? Знаеш, че не съм те извикал тук, за да ти губя времето, Проктър, както и моето. Затова по-добре ме изслушай, защото всичко е истина. Извърнах глава и видях застанали до колите си хора. Погледнах в другата посока, същата работа, малка армия. Само исках да се уверя, че съм бил прав. Поискал е от Туфексис да докара тук една малка армия. Някога ти беше много добър, първокласен. Изпълнихме две големи операции заедно, нали така? После малко не ти провървя с онзи куршум, който те извади от строя, и ти започна да се чувстваш така дяволски унижен, че накрая прибягна към наркотиците и се остави на руснаците да те завербуват, а сега си затънал до гуша в онези фашки, които се опитват да пробутват от контеса. Това е самата истина. Слушаш ли ме? Много внимателно. Очите му блестяха силно. Не от гняв или нещо подобно, а по-лошо, от удоволствие. Дошъл съм да те отведа у дома, казах аз. Очите му се промениха едва забележимо, повдигна главата си леко назад, оглеждаше ме. Осъзнах нещо, за което дори не бях се сетил. Той мислеше, че съм загубил разсъдъка си. Вероятно беше така. У дома. Разбирам. Наблюдаваше ме внимателно. Ти направи грешка. Трябваше да се съюзиш с мен. Изработили са нещо невероятно, страхотен план. Наречи го световна диктатура. Той свира мене. Ако така ти харесва. Само че благородна диктатура. Нов ред със. Хилядолетният Райх просъществува 12 години. Това е съвсем различно. Не е социализъм. Ръцете му жестикулираха, а очите му отново светнаха. Създава се нов свят и ние сме. Радвам се за теб, казах му аз. Друго, което трябва да чуеш, Проктър, е следното. Ти си под въздействието на сублиминални внушения от момента, в който тези хора са те избрали да разработиш съветската връзка. Превърнали са те в робот. Стоях и чаках да го асимилира. Забелязах, че попаднах в целта. Знаеше всичко за сублиминалните внушения. Той бе обработвал записите с реклами в услуга на тръста. След кратко мълчание ме попита. Колко знаеш? За какво? За тръста. Всичко. Този път мълча дълго. Вече не мислеше, че съм откачил. Ако знаеш всичко, защо искаш да се върна у дома? Това е моята мисия. От самото начало ти си целта. Тук не си в свои води. Изведнъж ме попита. Какво те кара да мислиш, че са ме подложили на сублиминални внушения? Значи тук е ключът. Намерихме предавател в апартамента ти. Хлебарка ли? Не. Предавател, излъчващ информация. Беше много мощен. Аз също съм приел част от нея, когато бях там онази нощ, политически материали и указания. Били са предназначени за теб, разбира се, не за мен. Лицето му сякаш бе от камък. Тренирано лице, свикнало да не изразява нищо, обаче очите му вече се променяха непрекъснато, проблясваха, възбудени, после се успокояваха, потъмняваха. Причината бе вероятно кокаинът, но аз не мислех така. Бях предизвикал някаква борба в него. Какви бяха указанията? Да отида на Уест Риверсайд Уей 1330. Отиде ли, попита незабавно. Не. Чаках и мислех, че още има шанс, но той каза. Каквото и да става, аз вече съм уважаван член на организация, която може да ни даде един нов свят. Ако се върна у дома, ти не можеш да ми предложиш нищо повече от стария. Търсят ме за разпит, нали? Ето това е истинската ти мисия, ти си тук, за да разкриеш тръста. Онази проклета жена, Тачър, е наредила на бюрото да се погрижи. Той задържа очите си върху мен още 5 секунди и погледна часовника си. Губиш ми времето. Не съм свършил. Напротив, свършил си, каза той. Извърна глава и огледа улицата. Един мъж стоеше до най-близката кола, бронирана лимузина. Под една от лампите се виеше пушек от цигара. Кръвта ми замръзна, косата ми настръхна. Не обичам,
когато ми остава само един последен опит. Обърна се назад към мен и каза. Знаеш какво си рискувал? Имаш ли капсула в теб? Не ми е нужна. Ще се вдигне по-малко шум. Свалих крака си от ниската стеничка и отлепих гръб от оградата, предполагам в желанието си да бъда изправен, когато го направят. Или може би просто си протягах краката. Чувствах се адски изморен. Исках да те питам за нещо, Проктър. Колко доверие имаш в тези хора? На Туфексис ли? Не. На Симитис, Лорд Джоплин и другите. Очите му отново се възбудиха. Защо? Мислиш, че ще ти възложат разузнавателните си служби, нали? Глобалната им разузнавателна мрежа. Това го имаше на една от лентите. Откъде знаеш? Знам всичко. Обаче чуй, помисли сам, за Бога. Това е работа, която биха предложили на шефа на бюрото, нали така, или на Кроудър, даже на Лоуман или шефа на МИ, 5 или МИ, 6, или на ЦРУ. Но на детектив, на една оперативна хрътка, дори не разсъждаваш нормално. Гледаше ме, без да каже нищо, в продължение на толкова време, че си помислих да не би кокаинът да го е направил неадекватен, но очите му още бяха съвсем светли. Господ знае какво ставаше в главата му, но мисля, че бях напипал нов ключ и този път той беше доверието. Трябваше да бъде. Помисли за това, Проктър. В мига, в който свършиш работата, за която са те наели, ще те хвърлят на кучетата. Не е така. Настъпих го по мазола. Той вече го подозираше, забелязал бе признаците, но бе предпочел да ги пренебрегне. Вярваме в това, в което искаме. Поверил си живота си в ръцете на тези хора, известно ли ти е? Струва ми се, че в този момент започваше да се вслушва, но месеците на непрекъснати внушения го бяха направили неспособен да мисли самостоятелно. Погледна надолу по улицата към човека, застанал до лимузината, и пак каза. Знаеш какво си рискувал. И се обърна. Последна възможност. Проктър, по-добре чуй това. Посегнах към джоба си и замръзнах. Не мислех достатъчно бързо, Бог знае колко пистолета са били насочени към мен. Извади го от джоба ми. От този. Магнетофон. Той се поколеба, тъмните му очи се свиха, после направи каквото му казах. Пусни го. Последна възможност наистина. Тя зависеше от това, колко воля му е останала, воля да владее себе си, персоната си, доколко е способен да осъзнае онова, което слуша. Той трябва да бъде елиминиран. Лорд Джоплин. Познаваш ли гласа? Да. Лампите заливаха улицата със светлина, хората ни гледаха от колите. Но как може да стане това? Туфексис го охранява. Очите му помръкваха, докато слушаше. Туфексис е в наши ръце. Ще постъпи, както му кажем. Бях помолил Паркс да направи нова лента, именно тази, като събере всичко и съкрати празнотите. Всичко за Проктър. Вече е много опасен. Апостолос го доведе на яхтата и му гласува прекалено доверие според мен. Тогава се започна нещо като треска обхвана Проктър. Вече го е подозирал. Той бе опитен детектив, научен да поглежда отражението на едно огледало в друго, доловил е някой непредпазлив поглед, дочул е небрежна дума, започнал е да сглобява парченцата. Тази вечер аз само му давах същината и доказателствата. Той вече трепереше, главата му се люлееше. Почувствах как от набитото му силно тяло се излъчва енергия и яростта взема връх. Сега той е запознат с много съществена информация за целия проект, а поведението му става малко нелогично, както вероятно сте забелязали. Обръщаше се ту в едната, ту в другата посока, клатеше се като мечка в капан. Взех магнетофона от него, а той тръгна към оградата и се хвана за нея. Кокълчетата на големите му възлести длани побеляха, когато разтърси металните пръчки. Бринк е съгласен с мен. Ще му позволим още веднъж да слезе на брега и ще дадем указания на Туфексис. Люлееше оградата, без да казва нито дума, връщаше се към първобитното, ранено животно. Разтревожих се, че може да се обърне и да отприщи гнева си върху мен. Той беше огромен мъж, силен, а в момента аз едва стоях на краката си. Бях изгубил повече кръв, отколкото мислех, бях пропуснал твърде много сън. Можеше да се нарече акулумирана умора от мисията. Последните 5 дни, откакто долетях тук от Лондон, бяха много тежки. Оставете на мен тази работа. Фон Бринкерхоф и аз ще поемем цялата отговорност, ако в последствие възникнат въпроси. Когато свърши, прибрах магнетофона. Добре е да се овладееш, Проктър.
Наблюдават ни. Погледнах към осветената улица и забелязах, че мъжът до лимузината се пресяга през прозореца й. Слушай, това е последната ти разходка на брега и те може да получат нареждането всеки момент. Онзи там говори по телефона. Играем прекалено рисковано. Скачай в колата. Стояхме на ъгъла на крайбрежния булевард и 22-а улица, край нас имаше движение, дълги коси се развяваха в открити коли, нощта едва започваше под ярката светлина на Майами. На това място имаше бар и по тротуара се носеше музика. Ще си идем вкъщи, казах аз, през Бахамските острови. Ще помързеловаме край басейна няколко дни. Стоеше и трепереше с наведена глава, вглъбен в себе си. Бог знае колко време ще им е необходимо, за да го оправят, но това си е проблем на онези в Лондон. Тогава той каза нещо невероятно. Моля за извинение. Предполагам за това, че ми е направил живота толкова труден. Благородно от негова страна. Няма нищо. Случва се и в най-добрите семейства. Нали познаваш Монк в Насау? Да. Ще му погостуваме, докато сме там. За основния доклад, окончателния доклад на тема Баракуда. Тогава ще тресна лентите върху масата. Не вярвах да има някакви затруднения с Проктер, но показанията на един човек няма да бъдат достатъчни за разобличаването на организация от такъв мащаб. Ще ми трябват доказателства от първа ръка, познати гласове и ние ги имахме. Хубав бар, казах аз. Известен. Не отговори, главата му бе сведена над гърдите, вероятно не ме чу. Пристигаха таксита и изсипваха хора под козирката, част от тях облечени много тежко, като за гала вечеря. Последна до бордюра спря една кола, от нея слезе Ферис и прекоси към нас в тълпата. Вихрушка от момичета. Хилеха се, отрупани с гирлянди, в красиви рокли, коприна и пера, доста закачливи естествено. Една от тях докосна ръката ми, когато изприпка покрай мен. Олеле, майче, с нощи си имал тежък ден. Порой от смях. Здрасти, Проктер, не съм те виждал отдавна, каза Ферис и се качихме в колата.